Здравейте, това е Легенди. Днес с Веселин Вълчев сме домакини на Александър Кирилов. Познавате го от Игри на волята, от Стани богат, от фитнесите, ако случайно ходите. Наляво, надясно. А, да, напред-назад. Как се почна със спорта при теб, спорт, уважаеми Александър? Откъде започна твоята спортна, много отдавна, лична, да казвам, кариера? Чак толкова отдавна. 34 в момента. Още малко, 34 месеца и половина. 9 годишна възраст, хандбал, град Петрич. Хандбал? Да. Копа. От село Петрич съм аз. Там съм родом. Южняк. Да. Южна кръв, бойна кръв. Саутсайд. Хандбал, доста грубичък спорт. Трети в България. Да, до момчета на 14 годишна възраст. След което трябваше да отида да уча в Благоевград. Там се почна с баскетбол. Бе група в България, баскетбол е сякаш, сигурно играеш в Уганда, не знам, нещо от този сорт. След това реших професионално да тръгна, трябваше да се преместя в София, Славия, юноши, ЦСКА, вече мъже, Лукол мъже и шампион на България за мъже. Първи резултат за всички времена в историята на НСА като цяло на приемния изпит. Никой не го е постигал никога това нещо като резултат. Аз сериозно почнах да тренирам баскетбол на 17.30. И много хора, които не знаят и не са тренирали никога професионален спорт, нямат идея за какво става въпрос. От 17.30 до 19.30, всеки ден продължение на 2 години, между 6 и 8 часа на ден в залата. Фитнес, зала, баскетбол, техника, стрелба, абсолютно каквото се сетиш, между 6 и 8 часа на ден. На 19.30 шампион на България за мъже и първи резултат за всички времена в историята на НСА. Шампион за България за мъже с? Лукойл. Тити Папазов и Марин Докузовски и така. Тошко Стойков си го закачил. Тошко Стойков, за малко се разминахме с него. За малко се разминахме. Да. Ламон Джонс, значи той беше с Приз Лотърдейл и с другите, които бяха най-най-яките машини. Аз тогава бях още, нали, към зелените. Приз. Приз Лотърдейл. Значи за първи път го видях, влизам в залата. Ти тира, матко. 2.22. Аз не съм от най-низките. Абе, ясно, той е малко прекалил. Беше седнал и един от помощник теорите го стречваше. И краката му бяха, покриваха 3 квадратни метра. И беше стъпил с краката си на около, може би, 120 градуса и виждаше ни обувки за цигулка. Ей, такива 57-ми номер обувки, не знам дали си виждам някога. Не. Скандално. Не би се вярвал, какво виждаш. Отивам да се запозная с него, защото все пак, нали, като видиш такъв човек, когато му стиснеш ръката, здрасти, когато си правиш с него, той си хваща собствената ръка. Е така. Пръстите му. Значи, то е все едно молифехме на като пот. Yes. Скандално. И така, след това 120 метра спринтьор в НСА при Сопка в Пол и при Сашо Попов, след което се наложи да приключа спортната кариера, защото случиха си неща, много дълга история. Просто трябваше да прекрата, трябваше да почне да работя, защото нямаше кой да ме издържа. Оттам се почна едни курсове за треньор, за фотограф, за какво ли не. И станах треньор пак в спорта, то просто си ме влече. И така до ден днешен, вече от 13 години, персонален тренер в фитнес, където се запознахме и с тебе. Пускаме едни тежести нагоре-надолу, ти ми се подиграваш. Ти издевателстваш над хората, аз тренирам. Ти сам издевателстваш над себе си. Еми, така сме. Нормални тези са хора. Тези с здрава воля, да, благодаря. Да. Благодаря. Тези, които нямаме нужда някой да ни юрка, тъй като имаме достатъчно мотивация. Благодаря. От време на време се появява един човек, благодаря, който да юрка и тебе. За лицето бегач ли? Лицето бегач, да. В залата за тежести ролите са разменени, но си признавам, че доста издавателство над нас на закритата писта, но залата за тежести има какво да научи ванката преди да почне да ме юрка още. Благодаря. Благодаря. Значи ти си много против кръговите тренировки и друг вид спортове, но... Въпросът не е в това дали съм против. Аз съм за всеки вид спорт. Закачката ни с теб и по принцип моята закачка с кросфита и с така речените кръгови тренировки е не на база спорт, аз съм за всеки спорт. Абсолютно да, аз. Хората играят бадминтон, сквош, коне да яздат, каквото ще, всяко движение добре дошло и е супер важно хората се движат на всяка цена. Особено при съвременния живот, нали, компютър, кола, офис, телевизор, диван, легло и същото, нали, така.
и на 40 години кардиология. Запушени са. Компютър, кола, кардиология, болница, аптека, да. И за получаване поръчен. Да. Ами то това е обикновено градацията на режима. Нали? Така че всяко движение е добре дошло. Въпросът е дали първо хората са наясно защо тренират по този начин, който несъмнено е по-интересен от класическия бодибилдинг, който фащаш една група и я правиш на мармалат, общо взето с едни и същи упражнения, всеки път едно и също. Естествено, че го има елемента на натрупване и недосада. Дали самите хора са наясно? И второ, какво вие целите с методологията на така наречените кръгови тренировки или функционални тренировки, или как точно си брендираш твоя продукт ти? Искам ти да ми обясниш и да ми разкажеш. Така, значи с годините и с опита, защото аз съм от хората, които адски важна теорията, факт. Никой не може да го спори това, трябва да видиш, защото има корифеи преди тебе, всичко. Не съм човек, който отрича каквото и да било. Било то бодибилдинг, да дигнеш каквото и да било, абсолютно всякакво. Аз също за всичко. Значи, абсолютно. Просто твърда, че някои неща са по-ефективни. Не можеш да отричаш нищо и никой. Теорията е адски важна. Но практиката нищо не може да замени. Мисля, че тук ще се съгласиш с мен на 100%. Защото докато не го усетиш, да не го изпиташ за какво става въпрос, никога през живота си в моята кариера не съм дал нищо на някой, което аз не съм опитал. Било то за карантинен режим, било то за някакъв вид тренировка. Кросфит. Не знам, могат да ми се обидят някои хора. Много глупава методика на тренировка. Защо? Аз съм за функционална тренировка. Това е модерно име на стил натоварване чисто физически на тялото. Идеята е такава. Функционална тренировка. Това нещо идва от армията преди 50-60 години и така нататък. Чел съм историята, не мога да я кажа точно, мога да объркам някъде и мога да... Функционална, измена. Кондиционна, кръгова, има много имена, може да използваш много. Защо казвам глупава? Когато гледаме тези хора по телевизията, това са едни от най-добрите атлети, които са развити в всяко едно нещо. Значи там имаш олимпийски движения, имаш бодибилдинг, имаш сила, имаш мускулна маса, имаш всичко. Бягане, ходна, дълги разстояния, издръжливост, в море, свирепа, да, да. Невероятни атлети. Адски глупаво е от гледна точка за тренировки на начинаещи. Никой няма, когато примерно да кажем един човек отиде в залата за кросфит, да кажем, че никога този порочния кръг, за който ти каза, да. Стигнаме, деца вика, една крачка преди кардиологията. Отива, влиза в залата и какво се случва? Почва да го юркат с някакви за 20 минути, правиш максимални повторения, никой не го гледа за техника и така нататък. Никой не може, някой трябва да определи и да може да прецени за какво става въпрос. Точно това тяло, точно този човек, който е дошъл при теб. Как трябва да го натовариш ти? И най-важното нещо, което е във всеки един спорт, това също никой не може да го обори, най-важното нещо е правна техника на изпълнение. Аз по принцип не съм фен на кръгови тренировки, защото там отиват хора от аматьорско ниво, които влизат за първи път, до ниво атлет, може да кажем, дори. Да ги наречем хора с висока двигателна култура. Висока двигателна култура. И те правят едно и също. Няма как да стане това. Значи, моя личен кинезитерапевт, с който аз работя повече от 12 години, казва, кросфитерите са любимите хора, които имам аз като клиенти. Защо? Всяка седмица са при мен. Нещо контузено, чупено, скъсано и така нататък. Абсолютно всяка седмица се контузват, защото когато говорим за максимално натоварване за минимално време. Тоест, ти трябва да направиш, примерно да кажем, 200 клека за 10 минути. Еми, извинявай, на 100 вече си изчупил техниката, какво означава, т.е. ти вече не го изпълняваш. Да. А първо, много е важно нещо да се каже. Хората гледат на кросфит като на спорт. Кросфит е търговска марка. Това е верига от професионални състезания, в която участват брутални професионалисти, хора, които са с златни медали в штангите, с златни медали в силов трибой, в петобой, в триатлон и така нататък. Бивши професионални атлети или не бивши, а професионални атлети от други спортове, които се пренасочили към кросфита заради комерциални елемент. Но кросфит сам по себе си е търговска марка и верига от състезания. Това е все едно UFC, нали? UFC не е спорт, а е верига, която организира състезания. Първото е това и второто е, че в крайна сметка в кросфита се борави с един определен набор от упражнения, повечето, които са взети от други спортове, и аз поне за мен
изхвърляне с штанга не бих тръгнал сега да правя, особено с кила, които да са конкурентни на тези господа, независимо дали имам тяхта сила или няма. Защото деца вика и аз така упорито тренирам, мисля си, че някаква сила имам. Но това е 99% техника и правилност на движенията и на изпълнението и аз не бих тръгнал никога на там. Как се вкарва начинаещ човек, който иска просто да вкара тялото си във форма и му кажеш, почни сега да правиш тяга, изхвърляне, набирания с широк хват и така нататък, аз не знам как става това наистина. И не го разбирам като начин за не спортист да влезе в спорта, защото всичко това са топ атлети от други спортове, които имат гигантска база и просто я вкарват тук в търсене на слава, на наградни фондове, на реализация. Окей, живи, здрави. Вече просто на пари. Да, окей. Това е легитимно. Не са приключили своята кариера, те просто са продължили това, което каза ти. Но това е легитимно. Абсолютно. Това е легитимно, защото Мат Фрейзър, аз мисля, че и с тебе си говорихме, Мат Фрейзър беше на Nike подкаста. Той е петкратен победител на CrossFit Games. Окей. Да. И той се почти осъкатява в опитите си да стане штангист. И се захваща с CrossFit от немай къде и започва да ходи по турнири заради наградния фонд, за да може да се издържа като студент. Абсолютно. Така че гоненето на парите си окей, нямам никакъв проблем с това. Няма нищо лошо, обаче разбира това не може да го имплементираш, да го вложиш с нормални хора. И ти нали ме пита, ние всъщност оттам тръгнахме. Да. Как аз вкарвам всички тези неща? При мен всичко става въпрос за персонална тренировка. Когато някой дойде, има си периодизация, за да можеш да стигнеш от А до Я. Я, ако примерно считаме, че ти е топ нивото вече. Ти трябва да минеш през А, Б, В и така нататък, за да можеш да стигнеш и да можеш да изградиш себе си като физическа култура, за да можеш да продължаваш напред. Основното нещо, което чувам това през годините, има хора, които се обичат чисто бодибилдинг, които обичат да се натоварват, няма никакъв проблем да правят едно и също една година, две, три, пет. Обаче повечето хора, първото нещо, което се чува в залата, когато дойде някой нов, аз не ходя в фитнес, защото ми е скучно. Било то мъже или жени. Скучно ти е, защото не знаеш какво правиш. И ако си говорим реално по принцип, ако започнеш да спортуваш някакъв спорт и си абсолютен аматьор, за първи път отиваш, примерно да кажем, ти играеш тенис, мисля, че нали? Така, отиваш за първи път, хващаш ракета. Кога започваш да изпитваш удоволствие от спорта? След минимум 5 години. Когато минеш определено ниво? След минимум 5 години. В голфа от този момент още е. Така. Някой ден. Някой ден, да. Тоест, видиш, че познава да играе, вземи тия 3 години, а не, айде, обратно. Значи в гората караш топчето къде ли не. Само не там, където трябва. Нали, жестока, безмилостна игра. Обаче, защо отиваш в залата и си кажеш, аз съм за... Ма то ми е скучно. А защо не се опиташ първо да дигнеш нивото си, да направиш някакъв тип усилие, да вложиш малко време. Ти явно, щом ти ще оттамеш някаква цел, било това сваляне килограми и мускулна маса, ако искаш да качваш, което е повече при нас мъжете. При мацките и повечето хора, защото 99% от хората идват да свалят мъснини. Да се стегнем. Да се стегнем. Малко се стегнат дупе, бедра и така нататък. Обаче скучно ми е. Как се стяга, качва си, оди един час на пътеката. Еми, да. Успех. И стават ни. Ще стават нещата. Но така. И те влизат в залата, иска да му е интересно. Той никога не е влизал в зала и не знае за какво става. Просто иска да ми е интересно. Ти, ако знаеш само 5 букви от азбуката, ще му речеш, ще ми то няма ти интересно, че гледаш книгата тъпо. И няма му четеш, то е нормално. Първо ще научиш азбуката, след това почваш да свързваш всичко, след това да говориш, да четеш, да пишеш, всичко става. Тъй като, за разлика от мен, ти общуваш с хора, които влизат за пръв път в залата. Винаги ми е било интересно и ти ще кажеш повече как става процеса по отношение на буквите и знаенето как да четеш. Начинаеш човек не знае какво иска. Той иска да се постегне, да позаякне, но хората знаят твърде малко за телата си, знаят твърде малко за физичните и химични процеси, които текат в телата им. Не знаят почти нищо за биохимията, не знаят почти нищо за начина, по който различните методологии и тренировки влияят на човешкото тяло. И те като казват, искам да се постегна и да посваля малко, първото нещо, за което всички се сещате, един час да търчи на пътеката, като е нормално, и като изтече едно кило вода и той си казва, днеска супер тренировка. Значи другия ден ще парцал няма да ходи и че това е катаболна тренировка, която му разгражда и малкото мускули и никога няма да се стегне по този начин.
е, как да кажа, нещо, което се учи напред във времето. Знаят ли хората какво искат? За какво идват при теб? Много малко хора по принцип знаят какво искат. Без значение по-мъж или жена. Това не е това, те жените не знаят. При жените е нула, смисъл. Да, да, е, да, без значение каква е темата. Кола искаш червена? Ти кажа честно, в случая жените знаят много добре. Значи, като дойде една жена при мен или някой мацка или по-малко момиче, аз казвам, няма нужда ми казваш какво искаш, аз мога ти кажа и те ме гледате така, отваряте ни очи. Стегнато дупе крака, да няма коремче. Да се прибира корема, да е. И да не започна да изглеждам като мъж. Това не е мъж. А то така става. Да, то така става. Днес за утре. Не, за утре не става. Всичко е перфектно. И аз така, викам, слушай, ние мъжете се опитваме в залите да станем по-мъже, повече мъже, по-точно казвам. А то на нас не ни се получава. И много трудно ни се получава да не кажа, че много често се проваляме. Ти идваш, дигаш 2 кг, той е едно се опитваш да дигаш с аз като вие, да тренират жени, дори с 2 кг, ми става супер смешно. И си мислиш, че ставаш като мъж. Това, че вие сте повече, оп, за малко, вие че сте повече с естрогена, ние с тестостерон и хормонална система, това, което казвате за биохимията. Да. Аз им казвам първото нещо. Първо, няма глупави въпроси. Ако ти си дошъл при мен, мъж или жена, няма значение. И на това ниво, на което ти ще ми задаваш въпроси, аз не мога ти отговоря, ти трябва да си тръгнеш. Защото ти няма да ме питаш какво се случва с черния дроб в 21 часа вечерта, когато съм изял 3 грама въглехидрат. Ти ще ме питаш как да отслабна. И аз трябва ужасяващи неща, ужасяващи. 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 Направо нереално. И се започва оттам. И аз почвам да говоря. Мислиш за храненето и за тренировката си като хормонален отговор. Хормоните са причината за това как се чувстваме, дали ни е добре или зле, дали си щастлив или не. Хормоните са причината за изграждането на по-голяма мускулна маса или за катаболните процеси, това, което казваш ти, на база стресови хормони и така нататък. Ако прекаляваш, ако претренираш и всичко останало, при много голяма липса на сън, всъщност се явява така, че сънят е много по-важен от тренировката и храната взети заедно. Хората си мислят, че проблемът е в тренировката, много било трудно. Проблемите са във възстановяването, ако ти прекаляваш в тренировките като цяло, за да можеш да изграждаш себе си. Темата е много дълга и много обширна по принцип, но аз се опитвам да им кажа, имах един скандален случай с едно момче на 22 години. Представи си женска мускулатура в мъжко тяло, облечено с мазнини. Идва при мен с една торпа с добавки. И се започва тук креатинче, протеинче, друго, трето. Той никога не се е движил при живота си. През цялото време е пред компютъра на някакъв стол и пише код. Искам за 6 месеца да изглеждам като тебе. И аз му казвам, добре, значи минимум 4 години, 5, а ако тренираш по 5 пъти в седмицата, нали, като се започне от по-ниско ниво и стигнем до 5 минимум тренировки силови в седмицата и евентуално не съм сигурен, че ще можеш. Той си тръгна. Значи аз не обичам да лъжа хората. Значи, когато говорим, ако искаш нещо, реалната самооценка за хората и нивото, на което се намират и какъв е пътя, за да стигнеш до другото ниво, за това, което искаш всъщност, няма нищо общо. Това като не дих да викаш, ще стане ли? Да, ще стане. Ще стане. А кое? Това не трябва да стане. Тренер, ще стане ли? Ще стане. Ще стане. И аз с целта да... 2028. Искам да имам хора, с които реално знаят какво става въпрос. Ако техните представи за нещата как се случват, моята задача е аз да ги върна обратно в правия път и да мога да им покажа това, което искаш ти, не е реално. Или това време, за което искаш ти да го постигнеш, не е реално. Ако искаш да постигнеш нещо по някакъв начин, аз им казвам пътя. Това. Мен не ме интересува дали си тръгнат. Защото човек започва да се разочарова страшно много, когато очакванията му не се случват. В крайна сметка. И си мислиш, че за 3 месеца ще свалиш 28 кг, ти сваляш 5. И си кажеш, какво става, това ме лъже нещо. Обаче отива тренерчето и както каза, ще стане ли? Ми ще стане. Ще стане. Ма за какво се лъжи, в крайна сметка? Шта? Да. Сега, дай да започнем първо по полове и после вече ще поговорим за самата методика. Жените, първо, при тях продължава да има един абсолютно ирационален за мен страх да тренират с тежести. Те си представят процеса на стягане. Стягане, тази вълшебна дума, като дълго ходене под наклон на пътеката, което между другото не знам, що и дигат наклона и се хващат за дръжката, защото така нищо не правиш.
Не казвайте на никой тайна. Да, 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 това е. Дълго ходене на пътеката, странни упражнения с ластици, много са модерни напоследък, от лицева опора и стласкване на крака нагоре, невероятно упражнение, супер ефективно, може би някъде в някаква част на света. Изобщо някакви такива леки гимнастики, с които да не заприличат на мъже. След което виждат някой моделка на Виктория Сикрет или някой спортистки, като такова дупе искам, само че пропускат факта, че тя кляка с 200, нали, сутрин за, да, преди закуска. И брехи 300. Да. Та, страхът на жените да тренират с тежести, откъде идва бе господин Алекс? Така, страшно много съм мислил и съм посънувал това дори. Шегувам се, разбира се. За приличам на мъж. Там аз не искам да стам толкова якър. Аз стани, бе. Проблема е от бодибилдинг средите. Това, което ние с тебе доста често практикуваме в залата. Аз честно казвам, лично и аз тренирам бодибилдинг, но за това ще си говорим после, сега имаме друга тема. Идва от културизма. И културизма при жените, който вече го премахнаха. Точно поради тази причина. Защото, когато видиш една жена, която е двойно по-голям бицепс от моя, обаче, която е с такива мъжки хормони, които са колкото мен и тебе взети заедно дори повече. Тя е на толкова жестока химия, стероиди, говорим вече за, нали, в точно това отношение. И те си представят по някакъв начин, това са го виждали толкова много, толкова често, и те си мислят, защото тези жени, които са вече бивши мисис Олимпия и така нататък, те тренират тежести. И тези тела ти без тежести, това не мога да постигнеш с ластици. Няма как да стане. Няма как. И оттам се получи една много голяма дупка между абсолютно нормално трениращите жени, които могат да използват тежести, и това, което получават след това. Едно хубаво стегнато дупе, стегнат хубав корем, плосък, едни хубава горна част, нали, с оформени мускули, нищо мъжко няма в това нещо. Симетрия, абсолютно рамената да са широки, колкото ханша, да не е като шише от Кока-Кола, нали, това, да не е като круша и такива неща. Да. Но културистките, които, нали, тези, за които казах, оттам идва най-големия проблем. И когато имаш едно погрешно вярване, да кажем, че това погрешно вярване е било на лице 20 години, ще му трябва поне още толкова, за да може да се премахне. Защото трябва да мине поне едно поколение, което да може да израсне и да почне да вижда, ето, примерно такива тела. Фитнес моделите. Преминаването от, да, от бодибилдърките към фитнес модели. Фитнес модели, бикини, фитнес и така нататък. Да. И оттам се получава. Те, между другото, кросфитърките не отстъпват на културистките. Кросфитърките не отстъпват, да. Тия Сара Сигмунс Дотерия намери са. Майко, майко, майко. Тя добре, че поне в муцуната е симпатична, положението е свирепота. Оттам надолу, като отрежеш главата, става страшно. Да. И това за хора, които, значи, това е като да гледаш професионален спорт по телевизията и да си мислиш, че, нали, то е ясно. Тези хора са на хормони. Някаква хормонална терапия, която дори минимално да може да помага за възстановяване от тези брутално зверски тренировки, които аз съм сигурен, че те блъскат танки по 5-6 часа на ден. Да. Което нормален човек, това, да, не мога. За това няма шанс да го постигне без. И на втория ден ще е дроп сърма, и третия ден няма стана от леглото просто. Бърнаут, третия, значи мога да изкараш една седмица, ако си много кора психически, оттам нататък си абсолютно чао. Това без стимулация не мога да го постигнеш. Ако една жена нормално може да се прилича така, със собствените си хормони, основно с естроген. Няма как да стане. Искам да ми изпрати кръвна проба. Няма как да стане. И да почне да изследваме. Няма как да стане. Това е невъзможно. Няма как да стане. Точка. Няма как да стане. Невъзможно. Да. И от тук идва и много голям проблем лично за моята работа, защото това са едни лекции. Ма сега като и дам да кляка, т.е. да прави примерно напад назад с два дъмбела по 5 кг и става страшно, ма сега бедра, че ми станат огромни. Ма то, нали, като тренираш, те малко се подуват мускулите, защото се пълнат хранителни вещества, мускул. Задържат вода, тръгват възпалителни процеси. Така, защото ни трябва повече кислород, мускула като работи, той просто трябва да се... Лечна киселината, така. И сега, ама те като ми се подуха бедрата, ама те такива ли ще останат? Ами чакай малко, това е ефект от тренировката, след един час ти няма нищо, нали, и така нататък. И то почва един страх и аз трябва да обяснявам, да премахаме тези грешни вярвания, да се чудим какво да правим. Просто е много страшно, но аз мога да кажа, че в момента дори тренирам повече жени. Може да го кажем така, 70% от моите клиенти в момента са в женски пол. Свикнаха ли, свикват ли относително бързо с идеята, че без допълнителен прием на тестостерон, това за мускуляване е невъзможно и на тях по принцип им е много по-важно от на нас да тренират с тежести, тъй като много по-трудно произвеждат
оголемяват и запазват мускулни влакна. Много по-трудно. Отново стигаме до хормонална система. Това е защото нямат високи нива на тестостерон. Именно. Така. Биология, какво да правиш? Абсолютно. Просто сме така родени. Аз не мога причам на горива, защото съм човек. Или на куче, то е нормално. Между другото, много бързо започва. Между да другото, доцент Панайотов беше тук и дълги години изследвания в НСА, между другото, той казва, че в развитието на долните крайници между жени и мъже няма почти никаква разлика, т.е. броя на мускулните влакна там, структурата на мускулатурата и това, което генетично е дадено на жените като брой мускулни клетки и в готелци по бедрата и в пръстите, общо взето няма голяма разлика с мъжете и те могат по-лесно и по-устойчиво да изградат хармонична, качествена работеща мускулатура в долна част от тялото. Проблема при тях е горната. Горната. Там просто няма никой. Да, там просто няма толкова голям процент мускулни влакна като нас. Ти играеш тенис, отново стигаме до там. Забелязал ли си? Защото все пак момичета се ризат по-бързо. 15-16 годишни момичета, какви бедра имат на база 15-16 годишни момчета? За какво става въпрос? Доста момчетата са с три пъти по-тънки бедра, отколкото при жените. И след това, нали, после почват да наваксват. Почват да наваксват, но след като ги догонат в пубертета и в тивата на хормоните. И идеята е, че бедрата могат да се развиват, но в горна част няма как да стане. Да. И доста бързо започват да... Значи, когато работиш с спортисти е по-различно. Защото, примерно, една маска, която е биш спортист, идва при теб и въобще не се притеснява от тези, защото знае, че няма да стане. Те, защото е виждал каква е разликата между мъже и жени в спорта, е ясно, че когато дигне две тежести, има да дига много. Да. Тогава е много по-лесно. Но доста хора, нали, пак от женски пол започнаха да се отварят към това и когато аз в залата съм авторитет и то не е малък, защото те все пак като дойде човек при мен, той идва при мен с идеята, че аз знам повече от него. И когато аз започна да говоря е друго. Нали. И доста, когато и видят тези хора, които, тези маски, които са от доста дълго време, сме, защото им 4-5-6 години с, нали, зад мен тренират и се тренираме с тежести и то нелеки тежести, клякат си по 40-50 и така нататък, правят си тяга с толкова. Няма никакъв проблем. И като видят за какво става въпрос и казват, тя маска, тази маска много стегната, много добре изглежда, но пък кляка си ни тежести. Е, да, да. Ми, много добре изглежда. Нали? Почват да навързват нещата. Почват да навързват нещата. Е, да, бе. И ти когато видиш, че вече това нещо се случва и окей, и ти почваш доста по-спокойно да гледаш на тия неща. Мъжете, какъв е най-големия мит там и те фактически за какво идват? Средностатистически, всяка генерализация е грешна, да не обобщаваме, нали? Но по принцип, какво казват? Основно, никога не може да сложи всичко, нали, по този знаменател. То е ясно, че на всякакви хора, с всякакви желания, мечти, цели и така нататък. Повечето хора, пак казвам, идват да свалят мазнина. Това е много важно, че вече правят голяма разлика, защото като някой ми каже, искам да свалям кила. Чакай сега, тия 5 кила мога да има 2 кг мускул, 2 кг вода и има, няма кило мазно. Обаче после ще ги върнеш, ако ти не си свали това, което трябва. Ако само или че изглеждаш по същия начин, което едва ли те устройва. Да. Да. И малка част идват, нали, които казват, искам специфично само мускулна маса, искам чист бодибилдинг да тренираме. Аз казвам, няма никакъв проблем. Най-големия проблем при мъжете като грешно вярване, това, което, нали, преди малко коментирахме за женския пол, че те си мислят, че станат като мъже. Да. Мъжете си мислят, че много бързо се качва мускулна маса. Значи това е ужасяващо тежък и много бавен процес. Културистите на топ световно ниво, които използват всякакви препарати, качват между 1 и 3 кг мускулна маса на година с перфектен режим. Перфектно хранене, перфектно възстановяване, перфектен сън, перфектни тренировки, всичко. И при всичко това, и при положение, че те само за това живеят, цялото му хранене, дневен режим, спане, възстановяване, препарати, добавки, всичко се върти само около това. Културист, който е на режим и на специална подготовка 5 години и този, който е от 10, си личат от космоса, просто защото трябва време и натрупване. Обратно, и една специфична плътност има и детайли, които просто от днеска за утре няма как да станат, ако ще да се напука с каквото намериш в аптеката. Не може. Говорим за сухия мускул, който остава. Това, което наистина е мускул. Това, което се изчистиш и излежеш на сцената на някакви налудничави 6-7% мазнина, което е чудовищно наистина. Ти да видиш този мускул с такава сепарация, това е нещо нереално. И то при много голяма мускулна маса. Това наистина е нечовешко. Ако го видиш на живо,
че си става страшно. Идват и те си мислят, аз ще кача 5 кг мускулна маса, 10 кг мускулна маса за 6 месеца. Mm-hmm. Добре. И аз трябва да почне да говоря отново, да пречупваме тези погрешни вярвания, защото говорим за тонизиране на мускулите, които имаш ти за тези 6 месеца. Това можеш да направиш. Макаш мъднината, мускула започва да се вижда по-добре, започваш да го храниш. Да работи по-добре. Да работи много по-добре. Всяко да ти яде повече калории. От което свалиш още мъзнини. Защото мускулната маса е важна за сваляне на калории, а не само да се хванем на пътеката под наклон 15% и да казваш като зомбита. Аз така им казвам зомбитата на пътеките. Един час. Аз се изчиствам за фотосесия и съм... Те накрая, като свършат батериите на краката и се хване за дръжката и той е така застанал човек. Е така застанал. Да? И той всичко е пуснали дръжката, заминава си пътеката. Значи, той е дигнал пътеката на 15% наклон. Нали се сещаш? И той трябва да стои по принцип тялото му така. Тоест ти трябва да си напред. Идеята е да се катериш да и да си напред. Обаче той като е на 15 градуса, тялото му трябва така и той като се хване и тялото му става така. Все едно, дали си направил пътека или на 15 градуса, няма значение. Ама сигурно тренират. Поправиш. И то е така. Уиндсърф. Уиндсърф. Аз отивам веднъж при... Един мой клиент, който го виждам, че се е хванал и той отивам и гледам към тавана, викам какво пише горе, защото той се е хванал и гледа тавана, разбираш? Викам, човече, това направо не е реално. И погрешното вярване при тях най-голямото, защото те са много, нали? Ако трябва да си говорим за нещата, няма ни стигна 24 часа, най-погрешното вярване за чистата мускулна маса и тези батковци, които гледаме по списания курици и така нататък. Защото, не знам, адски ме е яд на хората, които лъжат. Просто нереално. Значи в залата 100 кила си 100 кила или мога ги дигаш или не можеш. Там не мога да излъжиш или мога ги дигаш или не можеш. Защо трябва да лъжим? Он е на списанието на някаква курица, на някакво списание. Бивш атлет, който цял живот тренира от 5 годишен, най-вероятно в момента е на 30, обработено цяло и мускулатура, невероятно. И той казва, аз взех пих протеини, качих мускулна маса 5 кила за 3 месеца. Да, дете му плащат, всеки иска пари. Обаче има един момент, в който трябва да се спре по някакъв начин. Обаче кажи ми какво трябва да направим, дай ми някаква идея, защото аз не съм открил. С него знаеш какъв ни е най-любимия жар във Фейсбук? Какъв? Вижте вълшебната диета, с която Джон за 3 месеца свали 15 кила и се нацепи като копеле. И ти виеш един човек в ляво, нормален спортуващ, средностатистически човек на средна възраст. Нормален спортуваш. Не говоря за турба. Това е в добрия случай. А има случай, да той е увиснал. Който и въобще не го казвам с лошо. Се е назобил, ама не човешки. Ама се е напукал яко. И е бил на свирепа диета 3 месеца. И се е вкарал с всички зорове лишения и пари. Се е вкарал във форма, в която да си направи кефа, нали? Да изкара преса, да заяте, да се снима. Ама не ми обяснявай за някакви броколи, брат мой. И пилешко и Борис. Ама разкарай се от тук, ще тресна с нещо по главата, бе. Ама той е свирепо, бе. Ние с него редовно това е той. Вика, броколи, броколи. Ще какви броколи, бе, братко. В смисъл, няма лошо. Аз това казвам, не дей лъжиш хората. Направих си хормон реплейсмент, взел съм малко тестостеронче, взел съм малко растежен, затегнал съм диетата много, да. Спуках се от тренировки 3 месеца и си направих формата на живота. Ейме, окей. И сега ще рекомирам протеин, който ме възстановява по-добре, който ми помага. Обаче защо трябва да излъжи за всичко? Защо? Да. И това няма от край. Протеина ще да е, да. Това няма край. Или смених единия ягодовия с бананов и глед какво става, разбираш? Избухнах. Брутална работа. Брутална. Значи идват и вярват на някакви такива неща и ти се чуеш откъде да почнеш. Така, методологията. Така наречените кръгови функционални тренировки. Аз казвам, че трябва да се тренира основно по бодибилдинг система, защото тя е най-бързия начин към мускулния растеж. Мускулния растеж е отговорен за страшно много неща. Едно от тях е хормоналния баланс. Осъществяват се изключително ползотворни промени върху организма от хормонална гледна точка, когато тялото влезе в анаболен режим и в режим на мускулен растеж. Освен това имаш огромен последващ разход на калории, енергоразходът се увеличава и то напред във времето и по време на възстановяването. И мускулният растеж е този, който може да реши проблеми с телосложението
на човека Хикс, жената Игрек, мъжа Зет или така нататък. Да. Тоест, бодибилдингът и съзнателния мускулен растеж на определени групи ти позволява да моделираш тялото си и да отстраниш някакви негови недостатъци, да го направиш симетрично или такова, че да ти харесва. Мъж с по-широки рамена, жена с по-стегнати задни части. Нали? Всичко, което хората по принцип искат, за мен правилният път е бодибилдинга. Ти използваш друга методология. Защо? Каква е целта ти и какво целят клиентите ти? Така. Много е важно, когато тренираш хора, когато имаш взаимодействие с хора, хората да получават това, което искат, за да се чувстваш щастлив. Нали, факт. Съгласен с това, което каза, но с едно нещо много не съм съгласен. Бодибилдингът е най-доброто средство. Не е вярно. Защо? Най-доброто средство е комбинация от няколко метода. Брус Ли е казал, той си създава собствено бойно изкуство, когато взима от много видове, той прави собствено. Взима най-доброто от 4-5 и прави собствено, което за него е било най-доброто. Според мен няма най-доброто. Много е сложно да го кажеш, защото гледната точка на много хора, твоя начин на тренировка е такъв. Ти това обичаш, ти това правиш. Но честно казано, много малко хора, тук мисля, че може да се съгласиш с мен, имат психологическата настройка да правят това нещо, въпреки че е скучно за дълго време. Като се погледам, общо взето съм си колко аз. Колко хора? Аз също в момента тренирам така, защото аз съм си реклама, аз искам да имам. Окей, но ти сутрин си с клиенти, аз от 50 човека в залата. Я имам двама, я не. Сам да бъхта, да напиня, да. Така. Общо взето не се сеща. Което стигаме до там, че когато става въпрос за теб, това е най-доброто. Когато става въпрос за масата от хората, не е най-доброто. И ти трябва да можеш да дадеш аз, нали, в случая като треньор, защото аз точно това ми е работата. Трябва да мога да дам на хората това, което те искат и в същото време да постигат това, което имат като цел. Първо на мен трябва да ми стане ясно, аз страшно много говоря с хората, за да мога да разбера всеки един човек какво иска, за да мога. Имам хора, които имат само чист бодибилдинг. Той иска да си легне на лежанката, да си бутне, да седне, да си дръпне, ако прави гръб и така нататък. Чист бодибилдинг. Това са двама човека от 20. Значи 2%. 2 от 20. 10%. Нали, за всички останали, трябва да им го направиш интересно, че да идва и утре, и други ден, и 2 месеца, и 5 години. Това е силен да довод, с който съм съгласен, резултат. Че тази тренировка е, има ентертеймент в нея, защото са различни упражнения, различни кръгове, така, различна последователност. Това съм съгласен. Няма започваме спор. От следното, това, което каза ти. Започваме да разшифруваме това, което каза, за да може да стане ясно на хората, които гледат. Трябва да стира бодибилдинг. Стила на бодибилдинг трябва да има в тренировката. Това е задължително на 100%, не се пропуска никога по никакъв повод. Тоест, винаги трябва да имаш бодибилдинг, за да може да имаш по-добра работа на хормоналната система. Нека те, кажем какво влагаме в това понятие. В бодибилдинг влагаме изолирани упражнения за конкретни мускулни групи с тежест, която предполага 6 до 10 повторения, т.е. да има напомпване и силова резистанс. Нали? Натоварване. Все по-често им казват резистан тренинг, да. Силно съпротивление, бутане на сериозна тежест. Да. Така. Мускулите трябва да се натоварват по начин, по който е между. Значи може да са 5, дори може да са 6, може да са 15, може да са 20 повторения. Зависи от това, което искаш да постигнеш в момента. Да. Но бодибилдинг е методология на тренировка, която изгражда тялото. Бодибилдинг. Ти искаш да изграждаш тялото. Там изграждаш тялото, всяка на мускулна група се тренира по-специфично и концентрирано, само тя. Да, не са базови упражнения, да. Има и базови упражнения, нали, които засяга цялото тяло, но много по-централизирано, но, да. Много по-конкретно се работи. Не е с упражнения, които засягат абсолютно цялото тяло да работи и така нататък. За да можеш да изградиш сила във всеки един мускул по-отделно, което след време ти позволява да тренираш с по-големи тежести, които провокират по-сериозни процеси на анаболизъм, метаболизъм. По-сериозно. Секретиране на специфичните хормони и в частност тестостерон, за да може тялото да гори много. И растежен, повече. Който и при и жените растежен, хормон, е изключително важен. Там нямаме разлика в секрецията. Между другото, при мъжете има пикове, при жените се секретира равномерно през целия ден. Колкото повече тормоза тялото, толкова повече растежен хормон отделят, толкова повече се регенерират, толкова дълго излежат млади. Здравейте! За това тренирайте бодибилдинг. Да! С тежко ето, когато ти направиш една такава основа, да го кажем. Значи, то е като ти не можеш да служиш града, ако нямаш основа.
основата е бодибилдинга, поддържането на интерес, вече ти започваш да си оформя сградата и започваш да натоварваш тялото по по-специфичен начин, за да може човека да му е интересно и да продължава да го прави това нещо. В същото време вижда много добър резултат. А, тук е едно дупе при матките, щъркна едно хубаво дупе, а то се постегна и бричови изчезнаха, едно коремче стегнахме и така нататък. Супер. След което поддържаме интереса с упражнения, които са вече функционални. За мен лично, изграждането на колосална мускулна маса, което се случва при бодибилдинга, на мен това не ми харесва бодибилдинга. Нали, ако трябва да говорим за това, което ми харесва и това, което не ми харесва, е, че там се акцентира... Колосална и извън професионалния малко да ме прощаваш. Да. Е трудна работа. Трудно, но да се концентрираме само върху мускулната маса. Без работа върху стабилизиращата мускулатура на тялото е много голяма загуба и крие много рискове по принцип. Значи едно тяло е функционално, ако може да стабилизира и да мести тежести по всякакъв начин в пространството, във всяка една отравнение, отлегнало положение, станало ти мога да скачаш, мога да преш какво ли не. Тоест, дори ти да работиш собственото си тегло, колкото по-добре работиш със стабилизиращите мускули на тялото си, толкова по-добре използваш и чувстваш и усещаш тялото си. Скоро, преди 2 месеца започнах с един клиент, първо нещо, което ми каза, човек, тук пояса корема си, като цяло си го чувствам супер добре. И направо целият се чувства много по-стабилен. Еми, корема ти е мускула, който ти е като трансформация между горна и долна част, това е място, откъдето минава силата. Ти държи двете части на тялото една към друга, ако е удобно. Core тренинг, core на английски, ядрото на тяло трябва ти е супер здраво, за да се чувстваш много стабилен. Ти ако имаш здрави крака, обаче имаш една много интересна лекция от националния отбор на Франция по хандбал. И той човека каза, взимаме двама човека, които бутат лек. Единият човек прави 120 на лежанката, другият човек дига 80 на лежанката. И двамата са, нали, да го приемем с еднаква сила в долната част на тялото, в краката. Обаче този, който бута 80 кг на лежанката, има 2 пъти по-силен корем от този, който бута 120 на лежанката. Когато двамата застанат един срещу друг и почнат да се бутат, според теб кой ще победи? Този, който бута 120 на лежанката или този, който бута 80? По принцип би трябвало да е по-силния корем, защото той дава по-добра връзка между горна и долна част и импулса в краката ще го преде по-добре горе при бутането, иначе ти сила в гръдния мускул, каквото има сила в гръдния мускул, нали? Той, като почне да бута, този, който е 80 кг на лежанката, може да положи 100% тази сила, защото има много добра стабилизация горе, а другия ще се огъне през корема. Да. Той е силен тук, обаче корема се огъне. Тоест стигаме до там, че за повечето хора, които нямат за цел чисто бодибилдинг професионално занимават или нещо професионален спорт, говорим, трябва да тренираш тялото си функционално, в комбинация, да кажем чисто процентно, 60% бодибилдинг, 40% функционално. Говорим за основните движения, ти трябва да можеш да ги изпълняваш перфектно и трябва да можеш да ги изпълняваш с тежести, за да можеш да провокираш хормоналната система, да секретира всичко това, за което говорихме до момента, след което започваш и функционално, за да можеш да работиш стабилизираща мускулатура, да можеш да работиш много по-добре с тялото си в пространството като цяло и в ежедневието си да се чувстваш по-добре. Може ли да кажем, че това, което аз правя на дворазови тренировки, така, ти се опитваш и успяваш да го събереш в една, т.е. някаква форма на, както Момчил Милев последните години го нарича и го разработва като методология, функционален бодибилдинг? Може да се каже, абсолютно да. Няма как, много малко хора, аз също мога да те питам от твоите познати, колко хора имат чисто физическо време да тренират 2 пъти на ден. Ами, около мене се оказа, че всички имат, това, че ги мързи е една друга тема. Ама виж, кой няма 1 час сутринта и 1 час вечерта свободен? Кой няма? Човека, който няма такъв приоритет по принцип. Не вярвам. Аз не вярвам, че съществува човек, който няма 1 час свободен сутрин и 1 час свободен вечер. Не вярвам. За мен такъв човек не съществува. Ние сутрин, знаеш, 8 някъде в залата и вечерно време, 8 часа на писта, днес е четвъртък, значи 7 часа съм на тенис. Но 8 часа вечерта на закритата писта. Зависи, говорим за 2 деца, семейство, работа, бизнес, жена, мъж и така. Да, няма човек, който да няма сутрин и вечер по 1 час свободен. Просто огромна част от хората го прекарват пред телевизора или на побиличка с приятели, или се занимават нещо вкъщи, или да, окей, занимават се с децата и така нататък, но си мисля, че ако го делят за спорт и се занимават с децата, след това ще могат да се занимават с децата още дълги години и ще могат и да си играят с тях
и ще могат и да се разхождат по едната стяха, за съжаление много хора просто не са в това физическо състояние. Поради факта, че не могат да намерят този един час. Повечето хора... И изпадаме в неловката ситуация, това дядо ти ли, ами не баща ми. А, добре, извиняй. Проблема на хората е следния. Това, за което говорим, е, че когато... Знаеш колко е странно? Идват и примерно казват 20-30 лета и рока ми е много. Излизаме петък вечерта, той е 50-200 лева, пиен, и така нататък. 20 лева на ден кафета и цигари, ай, 20 лева кафета и цигари и така нататък. Ако обичате. Първо тръгваме от това, след това стигаме до следващото, нали, по-добре да, да си прекарам времето пред телевизора на футиола, нали, съм след навлега, нали, така. Да, разпусна малко, но то с тренировка, че разпуснеш по-качествено, господине и госпожо. Доказано най-добрата антистрес терапия. Тренировка. Категорично. Така. Безплатно, най-лесно достъпно, къвто искаш спорт, ходи в планината, прави каквото искаш, няма никакво значение за мен. Най-големият проблем е, че просто когато някой направо щях да припадна веднъж, една клиентка идва, тренираме три пъти в седмицата. Ходим на кардиолог, човек учил десетилетие, 10 години и повече, специализирал и така нататък. Тя му казала, че ходи на фитнес. Той направил ЕКГ, видял нещо, най-вероятно просто тогава трепнало сърцето по някакъв начин, по-странен. И той пил, ти ходиш и на фитнес. Тя казала, да, три пъти в седмицата. Ти си луда, три пъти е супер много, само веднъж залата в седмицата, само някакви такива неща. Кардиолог? Кардиолог, доктор, тя беше ходила при кардиолога с препоръка, не помня име, да не правим нали лоша да това. Да си върляш дипломата трябва... и да спираш да се занимаваш с кардиология веднага. И аз му казах, и аз казах. Не те знам кой си. Да си фърляш дипломата и да спираш моментално да се занимаваш с кардиология, ако обичаш. Моментално. Ама на мига. Направо не мога да повярвам. И след това ми трябваха една седмица, две седмица. Тя искаше да спира да тренира по три пъти в седмицата. И аз си казвам, човек, трябваха ми две седмици да мога да убеда отново, защото тя отива при човек, който е... Три пъти в седмицата. Ходи към ногата. Нали, той е авторитет в това отношение и тя му вярва. И аз ми трябваха две седмици да убеждавам, че три пъти е супер златната среда, нали? Макар че това е супер малко, всички знаем. Абе, ние канихме кардиолог, ама нищо такова не каза да ти кажа. Да, ако говори, нали? Има и лекари, лекари. Има даже и треньори, и треньори. Обратното даже каза да ти кажа. Обратното каза. Но има някакви, има някакви неща, които се случват супер странни на някакви места. И после идват някакви... Ние с тебе се опитваме да променяме погрешни вярвания в хората и така нататък, нали? За какво говорим? Просто е пълен скандал цялото отношение. Така че много по-лесно да си прекараш времето, нали, да включим така пред телевизора, отколкото да потренираш и да имаш един час свободен за себе си. Но аз се опитвам хората, които, които поне са дошли при мен, да си направят хубаво тренировката и качествено и имат някакъв тип доверие към мен, нали, като професионалист, да вкарам абсолютно всичко в едно. Като пред цялото време казвам, основният минус на хората и тази невъзможност за сваляне и за горене на мазнини и това, че качваме и ставаме плондири и целият свят отива към супер наднормено тегло над 40% е липсата на цялостно движение в ежедневието. Тоест цялостното горение на калории в момента е много малко в ежедневието на хората, защото... Енергоразходът е малък, защото си асансьор, кола, асансьор, офис, асансьор, кола... Казвам, идваш, тренираш минимум 10 км на ден пеша. Събота и неделя хващаш гората и не се прибираш, ако можеш 15 км, 20, ако можеш да издържиш. Никой не казва, че трябва да, да ходиш да ги тичаш, както аз правя, нали? Но отиваш и тренираш, отиваш, ходиш да се заредиш, да правиш нещо, да имаш цялостно, цялостно по-голям процент изгорени калории през деня в ежедневието си. И оттам вече говорим, нали, за хранене и така нататък. Храненето е адски дълга тема, също мога да коментираме. Що да е толкова дълга? Аз твърда, че основният проблем с храненето в наши дни не е, че... А, между другото, то кардиолога наистина да спира да се занимава с каквото и да било. Ние имаме един много голям проблем тук, че медицината и спорта си говорят на различни езици. Да. Наслушал съм се на тонове глупости. Отдигане на тези се увеличава кръвното. Увеличават ти се... Отдебеляват се сърцето. Увеличава се кръвното на момента, след което... Износваш си ставите веднага. Заминават ти ставите. От бягането ти се оголемява сърцето и после не знам си какво. Абе, ей, имам
много голям проблем с това, че в България действително един от проблемите на нашата медицина е, че тя тича в абсолютно различна посока от спорта и от масовия спорт. И едва напоследък започнаха да се появяват, благодарение на подкасти, телевизионни предавания, рубрики за здраве и така нататък, някакви хора от двата лагера, които горе-долу си говорят на един език. На един и същи език, да. Защото иначе всичко, което традиционните български лекари, пак казвам, всяка генерализация е грешна, не искам да говоря за всички лекари. Тук имаме специална рубрика с лекари и всички, които си дали до сега са били супер и са ни дали много ценни знания и сме обвинили много ценни мисли, но генерално знаеш какво е. Почивай. Почивка. Три месеца почивка. Не. 6 месеца никакво движение, почивка трябва. Пълен абсурд. Храненето. Слушам те. Основният проблем на днешния свят е пълното изобилие от храна. Нищо друго не е толкова голям проблем, колкото изобилието. Защото много хора говорят, че е важно вида храна, което е важно, безспорно, но не е проблем, защото избор има. Не била като едно време чиста храната, което е гигантската потия. Храната в момента е хиляди пъти по-чиста и се приготвя при хиляди пъти по-високи санитарни изисквания от преди 20-30 години. Имало много химия в храната, което също е невероятна глупост, тъй като химията навсякъде около нас, ние сме 37 трилиона химически клетки, обединени в жив организъм. Всичко е химия. И още какво беше, едно време била друга храната, едно време била по-полезна, сега вече не е толкова полезна. Проблемът е в изобилието, излишъка от храна и че човек неосетно поема излишни наброй гигантски калории, защото преди 60-70 години хладилник не е имало. Преди 100 години начини за съхраняване на храна почти не е имало. Преди 300 години е започнала индустриалната революция и някакво индустриално производство на храни. Преди това всеки си е гледал на нивичката, фото се гледа, ако падне една градушка, цяла година си на диета, той това е, разбираш. Или една слона. И просто тази година сме на диета. Това е положението. Това е положението. Изобилието. Пуканките пред телевизора, 12 часа пред вечерта нещо ти пристържи, станеш, бръкнеш в хладилника. Малко чипс. Просто денонощния достъп до тонове храна. И то висококалорична с много висока хранителна стойност. Според мен това е основният проблем. Така. Оттам нататък вече разбира се, може да, когато човек има желание, да научи групи макронутриенти, нужди на организма спрямо различния начин на живот, колко грама протеин му трябва спрямо килограмите, ако ще качва мускули, ако ще иска да сваля килограми и така нататък. Но това са детайли. Проблема с затлъстяването е заради изобилието и излишъка от ужасно много храна навсякъде около нас по всяко време. Така. Учени от Харвард, нали, много уважавам. Така. Знам, че много добра реакция направи. Подай ми пистолета да се гръмна. Така. Така. Група учени. Хората са доказали това, което казваш ти. Над 60% от всички болести са предизвикани от систематично преяждане. Така. Систематичното преяждане, гледам към вас, е причинител на над 60% от всички болести. След което говорим за... Не се знае точно колко са. Защото това може да причини нещо да се разболее, след което може да счупиш някакви много други системи в организма. Ние сме домино. Като чупиш нещо в организма... То е едно като тръгне... И не се знае точно къде могат да приключат нещата. И аз винаги казвам, ние сме животни, които имат възможността предния дял на мозъка да е по-развит, за да може да си говорим и комуникираме както с тебе в момента и на други десетки езици по света, стотици през годините, през хилядолетията и така нататък. Иначе сме животни. Кое е животно в природата на планетата Земя? Има достъп до храна всеки ден в живота си, по 3 пъти на ден, примерно. От началото до края на живота си. Може би има. Виста, не се сещам. Ако има, е свързано с огромен разход на енергия от типа калвачи, катерици и така нататък. Как да го намерим, как да уловим това, което да издадем? То има. Така.
Ама но... трябва да се покатериш, да изтичаш, пък внимаваш от хищници, се пазиш непрекъсто, пък то деца вика, мама, да се тракаш. Штракам си с пръсти, гледам тавана нон-стоп, един тир с крана е паркиран долу и до края на живота ми имам без да има никакъв проблем. Мога да не мърдам. Никакъв проблем. Абсолютно реална ситуация, нали така? Никакъв проблем, един апликейшен на телефона и цялото ядене на света ти е на вратата. Мама, тате, близки приятели, познати и така нататък, носят храна, аз ям и гледам тавана. Какво ще стане? Абсолютно най-големият проблем е прияждането. Систематично. Стомашно-чревният тракт е мястото, където тялото ни произвежда имунната система. Имунната система на тялото ни пази от всичко. Когато питам те теб един въпрос, ето чиста логика, да кажем, ние сме глупави спортисти. Когато претоварваш една система, има ли шанс да се счупи? Когато караш колата си на 7000 оборота постоянно, когато претоварваш двигателя, има ли шанс да се счупи? По-голям ли е шанса да се счупи? Някой ще каже, ама той с тренировките така, пак то не, претоварваш, ама то пак за здравя. Говорим за друго. Не. Тук имам друга гледна точка. Когато ти претоварваш една система и не позволяваш да почива на ежедневна база, това води до счупване. Когато имунната система, така, когато имунната система не работи добре, тялото има огромен шанс да се разболее по някакъв начин. Оттам идва това нещо. Аз много добре знам какво така казваш. И тук идва сега големият, един от големите проблеми. Състоянието, дами и господа, при което вашата храносмилателна система си почива, може да си възстанови бактериалната среда, нормалната функция, да се разтовари, да се регенерират клетките вътре, които също имат нужда да се регенерират, тъй като всеки ден 1 трилион клетки в човешкото тяло се разпадат и изчезват. И те имат нужда да се регенерират и на тяхно место да дадат нови, които да вършат тази работа. Та състоянието, по време на което вашата храносмилателна система се възстановява и почива, се нарича как? Глад. И тук вече идва проблема. Даде, ама ти ме караш да тренирам. И аз сега, ако не ям, и няма да кача мускул. Или утре ще съм уморен, няма да мога да тренирам, няма да се възстановя. Сега хем ме караш да тренирам, хем ме караш да гладувам. Сега какво правим? Какво правим? За пети път ще кажа думата, думите погрешно вярване. Значи, това, че само ако постоянно съм се натъпкал с калории, само тогава мога да изградя и да започна анаболен процес, е много голямо погрешно вярване. Има си специални формули, по които може да се пресметне 100 кг човек, еди колко си мускулна маса има в тези 100 кг, защото 100 кг може да имаш 50 кг маса вътре, може да имаш и 10 кг мазнина, всичко останало да, нали, ти много добре знаеш. Body composition се казва. За тези 100 кг имаш, ти трябва да капнеш толкова протеин, ако искаш да качваш мускулна маса, нали, с въглехидрат, да можеш да подкрепиш енергията на мускулите, по-бързата енергия и така нататък. След което всичко останало може да се зачита като преяждане. Което повечето хора си мислят такива bulking и така нататък. Искам да те питам теб като любител, професионалист, ако може да кажем, защото много сериозно занимаваш със спорт, защото време не си професионален бодибилдър, нали така. Като любител, професионалист, да те питам теб. Колко пъти не едеш? Хранения са максимум 2, като не включвам към храненето така протеина след сутрешната тренировка, който реално ми е първото хранене за деня. Той изчезва веднага. Като седна в колата, вече съм гладен. Така. Това ми е първото хранене за деня, а сутрин тренировка стачите ми. Твърди хранения, с сядаш твърда храна. 2. Максимум 2, като сигурното е 1:4 след обед. Ако много ми пригладнее на обяд, 1-2 банана, така, нещо с витамините, е такива неща. Изграждане на мускулна маса нямаш проблем. Аз съм никакъв. Аз съм на същия принцип. 2, максимум 3. Повечето дни, 3 дни в седмицата не закусвам нарочно. Да, 2, максимум 3, това е при. Така. 2, максимум 3. 4 дни имам по 3 хранения, в които съм на 0 въглехидрати, ям само протеин, защото искам да стоя по-изчистен и така нататък. Общо взето да. Няма никакъв проблем. Значи, колко хора вярват? Ако вечерта имаме с Иван лекоатлетическа тренировка, към нормалните неща, които са месо или риба или омлет или плюс салата, зеленчуци, фибри и така нататък, вкарвам и
някакво ризото или такова, ако вечерта ще търча. Иначе да, просто тази енергия не ми трябва и не го ям ризотото, да. Вчера, примерно, нямах вечерта бегова тренировка, защото имах работа. Храненето 4 часа беше просто салата и риба, това е. Имаше проблем с силата, защото много хора си мислят, а аз как ще тренирам, няма да имам сила тренировки, какво става? Не? Моля ви се. За какво говорим? И като чуя, аз ако не съм ял преди тренировка, нямам сила. Значи това ти казвам над... Не мога да кажа точно нали като процент, но по-голямата част от хората имат това вярване. Значи, даже е обратен ефект. То е обратен ефект. Нема. Тя ти слиза кръвта в корема, ти тук ти си достига за храносмиване. Няма къде. Тя отива за храносмиване. Не знам откъде ми идва силата. Най-кръвоснабдения, най-кръвоснабдената система в тялото е стомашно-черевния тракт. Да. Така. И когато се случи така, че ми го кажа това нещо, аз ги контрирам много бързо. Ако наживо видиш погледа на гладен тигър, него няма го объркаш. И ако случайно си мислиш, че той няма енергия, че ще се влачи, ако се опита да те изяде, мъжестоко се лъжиш. Защото не се знае. Ако се наял, мога да се влачи и да ако те пропусне. Ако се наял, точно това казвам. Ако се наял, ще се влачи. Ако се наял, мога да домързи да минеш метър. Да видиш, и, ще направи един знак така, слаба реминава, че не ми трябваш. Бей на къс крис. Значи, проблема е много голям, защото хората си мислят, че трябва да си яде постоянно. Там се получава едно прияждане. С много голяма липса на ежедневно горене на по-голяма част от калориите, които приемаме. Което оттам ние имаме много голям излишък от калории, което ни е на плюс. Този плюс винаги отива, защото той е свързан с въглехидрат. Той е основният проблем. Ако искаш, мога да говорим за това, защото е много важно. Много е важно, защото хората мислят, че въглехидратите са адски важни все още. Те са важни, но може да си поговорим и за това специфично, защото е важно. И този плюс къде отива? Складира се. Като какво се складира? Като мазнини. Защо мога се да ви кажа и къде мазнини? Е основно. Защото мазнините съдържат в себе си най-голямо количество калории. Тялото е машина за съхранение, за да може да запази голямо количество калории за момент, в който нямаме достъп до храна. В ДНК-то ви е записано, благодарение на стотици милиони години еволюция, в ДНК-то ви е записано, че всички излишни калории, възможно най-ефективен начин се складират в човешкото тяло, тъй като пак казвам, ако падне една слона, тая година няма да има нищо за ядане. Или една градушка. И ще има за ядане чак до година. А до година ще трябва да карате на коренчета и на джанки. И на поради това, енергия. Човешкото тяло е изключително ефективно в биологичния механизъм. Всички излишни калории моментално да ги складира и да ги пази като очите си, тъй като са изключително важни за оцеляване. Поради което напълнявате. И се зареждате с мазнини около задните части и корема. Толкова е просто. Което се получава основно кога да ударим въглехидратите? Когато математиката не излиза и когато приятите калории са повече от изразходваните. Или когато без очертаващ се скорошен енергиен разход се приемат високоенергийни храни, които водят до рязко увеличаване на кръвната захар. Тялото отделя инсулин, работата на инсулина е да свали кръвната захар и той сваля как? Като почиства кръста от хранителните вещества и те отиват къде? В склада! А къде е склада? На корема! Благодаря! Така, инсулина е хормона, да го кажем за хората, защото аз така го обяснявам на моите хора. За да мога, значи на човек, който не е навътре, по-сериозно, трябва да дадеш много добра аналогия, за да мога да те разбере. За да можеш, от мозъка е машина, която обича да вижда картина. Когато заповядай. Станеш, той си казва, заповядай. Светва му една картина. Представя и Алекс и неговата аналогия. Така. Заповядай. Панкреаса, много хора говорят само за инсулин, който се отделя от висок прием на въглехидрати. При рязко покачване на кръвната захар. Така. Което случва, отново казвам, с въглехидрати. Така. Обаче, за въглехидрати става въпрос, ако не сте разбрали. Баланс е дума, която много обичам. В нашето тяло има баланс уникален. Както ние сме мъже и сме основно, хормоналната ни система е тестостерон, другата страна стои естроген. Обаче много по-ниско ниво на базата на тестостерона. При жените е обратно. По-високо ниво естроген, по-ниски нива. Така, тестостерон. Панкреаса
баланса между двата хормона е инсулин с глюкагон. Глюкагон се казва другия хормон. Когато инсулина с глюкагона са си на равни нива, да го кажем така. Инсулина е хормона на задръжката, глюкагона е хормона на освобождаването. Много лесно мога да си го представим. Когато инсулина е висок, т.е. сме се наблъскали с бърза енергия въглехидрат, особено такива с висок гликемичен индекс, които много бързо влизат, нали, в тялото и се усвояват и оттам се качва много по-бързо кръвната захар. Инсулина отива на високо, глюкагона пада ниско. Включваме механизма на задържането. Тоест всяка една калория, която е излишна, задържаме. И се храни тялото основно с това, което сме вкарали отвън и не позволява на тялото да не чисти това, което имаме складирано вътре. Тоест ако аз искам да сваля мазнина, инсулина ми е високо, тялото не освобождава тези калории, които аз съм складирал вътре в себе си. То продължава да задържа, ако има някакъв вид излишък. Обаче, ако поддържам дълго ниво, дълго време, нивото на инсулина ниско, глюкагона се активира, ако имам разход на калории, за да може да освободи тези, които аз съм задържал вътре, основно мазнини. Те влизат така, в потреба за енергообезпечаване на работата на тялото. Тогава глюкагона се активира и освобождаваме. И това е на възможно най-кратък начин казано системата, по която тялото ни работи. Затова имаме нужда от дълъг период от време, в което да не дигаме високо инсулина, за да може глюкагона да проработи, да се секретира и да може да освободим да това, което имаме. Да не дигаме високо кръвната захар, т.е. да не ядем сладко, да не ядем въглехидрати, по възможност и да не ядем изобщо, за да може при ниски нива на кръвна захар всяко физическо усилие, което правим, да води именно до стартиране на този процес, при който тялото прибягва до своите запаси за енергообезпечаване, т.е. започва вълшебния процес по горене на мазнини, за който всички си мечтаят. Така. Постоянно, до тук си говорихме много за тренировките, сега, нали, тепърва влизаме в храненето. Много, много често го казвам на моите хора, мислете за храненето си и за тренировките си, което вече го казахме, като хормонален отговор на тялото. Говорим за тестостерон, когато сме в тренировката, нали, за да може да провокираме тялото да произвежда повече от него и, нали, оттам вече с много други хормони, да не ги споменаем всички, нали, с растели хормони и така нататък, които спомагат тялото да ни изгражда мускулна маса, да се възстановява и така нататък. Когато говорим за храна, говорим за инсулин и глюкагон. Когато приемаме такъв вид храна, т.е. не въглехидрати, инсулина е ниско и глюкагона се активира, тогава гори мазнини. Ако ядем въглехидрати по-често, дори всеки ден, като чуя, аз пия само една чаша вино вечер, ма това с какво ми пречи? Алкохола, разберете, моля ви, е отрова за човешкото тяло. Крайният продукт в тялото е етанол. Каквото и да пием, бира, вино, няма никакво значение. Това са празни калории. Празни калории какво означава? Имаме 225 калории в 100 грама водка, примерно. Милилитра водка. Това са сток, значи 225 калории, които не дават нищо на тялото. Те провокират производството на инсулин, задържат вода, защото така се обезводняваме. Контрареакция на тялото е да се наводни след това. Не получаваме нищо от тях. Водката по принцип е питието на културистите. Аз, между другото, дадох просто пример. Тъй като не вечерям, да, вечерно време преди лягане пия една чаша червено вино. Това ми е така нареченото преглешение. Между другото, то като изпиеш на гладно и ти след 5 минути си с Богом Гергина, нали? Абсолютно, да. Така че ползите за съня, за психическото отпускане, удоволствието, нали, от това ефект на леко на замайване, мисля си, че общо взето са на кантар с предполагаемите вреди, доколкото въобще може да има вреди от чаша вино, но аз чаша вино вече не преди не пия. Ако е само това, е добре. Това просто е, говорим по принцип, защото хора, които имат и лоша диета, и пият по една чаша вино. Не. Говориме за коренно различен филм. Първо с цел да ми се събере стомаха и с цел да осигуря възможно най-добрата среда за разлагане и обработка на храната, аз никога не кръстосвам течности с хранене. Абсолютно. Аз спирам водата половин час преди ядене и час половина два след ядене не пия вода. Така. За да оставя стомаха да си, стомашните сокове да са си в нормалните пропорции, да могат да се справят с храната. Така че виното е много далече. То е
16-22, значи 6-7 часа след последното хранене. Което трудно окей, но пак казвам, при тебе едно, при сте нормалните хора и друго. И то ако затапиш цялата трапеза с шише вино накрая. Виното да... върви с какво? Мезе. Сиренца, мезенца, които са пълни с сол и глутамат и какво ли не и така нататък. И ти като затапиш отгоре. Ма то това какво им пречи? Да бе, много ято, не седнеш вечерта, обаче на всичко, на всичко ти пречи. Аз обяснявам, всичко това, което ти искаш да постигнеш, ако искаш да го постигнеш, трябва от другата страна да го посрещнеш с това, което ти трябва да дадеш. Не може аз да искам да постигна нещо, обаче да не искам да дам нищо. Как ще стане? Било то взаимоотношение, абсолютно всичко във фитнеса е абсолютно начин. Тук не може да излъжеш, разбираш ли? Тук не може да минеш безнаказано. На всяка и друга не мога да минеш безнаказано. Съгласен съм, но аз съм останал с впечатлението, защото минахме на храненето, което за мен е изключително важна част. Предпочитам напоследък да го наричам активно дълголетие. Тоест дълголетие по време, на което си активен. Не е да си някакъв жив труп до 120 години, нали? Ама ти от 70 годишен да не мога ходиш. Което... Какво ти кажа? Активно дълголетие. Колко по-дълго време ще мога да останеш активен? Ще мога да живееш нормално след си на 20. Храненето да е основна част от този процес. Гладът е изключително основна част от този процес, но аз съм забелязал, че за хората е много по-лесно да се подложат на унищожаващи тренировки, отколкото да не посегнат към баничката, хлебчето, бомбона, фрешчето. Защо е така според те? Можеш ли да нямам се представа, нямам представа. Познавам включително много такива хора, които са склонни да изтърпят и да се подложат на ужасяващи неща в залата, на пистата или да, така нататък, и нямат елементарната воля да не посегнат вечерта, нали, към така, десерта. Искам... Еми то има храна пред мен. И добре, е, първо искам да... Ако има туба с бензин и не ли ще изпиеш? Какво като има храна пред тебе? Не, мога да чуеш всякакви неща. Искам първо да метнем нещо много важно. Хайде. Аз тренирам, за да мога да ям каквото искам. Това е основното, да. Такъв е принципът. Драги зрители, подай ми ножа. Моля те да не ги режеш така за по-сигурно. Да. Така, драги зрители, никога никой не може да надтренира една лоша диета. Никога не може да изгориш толкова много калории, колкото може да приемеш. Никога. Да не влизаме по-навътре. Нали, в това... Трудно ще ни е да влезем по-навътре и да останем да възпитани, така че да спрем до тук. Да бъдем възпитани и да останем по-наплитко. Да спрем до тук. Така. Продължаваме за това, което ти ме попита. Значи, първо, това е нещо, което правиш всеки ден. Правим всеки ден, защото сме и ние в кюпа, нали, да го кажа така, по три пъти. Защото това е нещо, което аз винаги съм го... Една клиентка се промени на 43 години, след две бременности, за първи път влиза в зала. Невероятна трансформация за един месец и три седмици, за 40-45 дни. След като 6 месеца тренирахме, какво имам предвид, почнах малко по-отдалече, не ме слушаше какво прави, какво трябва точно да се храни. Значи писах диета, слагай на хладилника, вътре в хладилника, на тавана, в банята, на къде ли не, нищо не става. И накрая, защото вече като поопозная по-близко хората, и мога, нали, вече може да прецени с кой как може да говориш. Подход. Да. И как, мога да ти кажа нещо? Ама искрено да си говорим, бяхме седнали там в нашата зала, на тази част, където мога да пиеш кафе. Сказах, много си прост. Етки очи. Аз съм, нали, по-малък от нея. Как смяваш ти? Как, защо ми говориш така? Как можеш да си го позволиш? И аз казах, идваш при мен 6 месеца. Правим ретроспекция на това, което се случи последните 6 месеца в твоя живот, в комбинация с мен, и аз съм вече в твоя живот, нали, от 6 месеца. Идваш при мен, тренираме, губиш си времето, защото не ме слушаш как трябва да се храни. Защото ако искаш да постигнеш нещо, е комбинация от храна с тренировки и правилно възстановяване. Губиш пари, губиш си времето, недоволна си от себе си, набиваш вина в себе си и се чувстваш зле от това, че вършиш нещо и че не постигаш нищо.
Да, жена на 43 години. Нещо ми години. Има, да. Нещо ми няма има. Ефект, нещо не ми има. Да. Аз казах, или си много глупав човек, извинявай, ти го казах, че си просто, нали, но трябваше да използват, нали, като хора, да, трябва да ги удариш малко по-така, за да може, да, за да мога, нали, като се стъписа и те погледне така, нещо да влезе вътре. И казах, искам 6 седмици, минимум. 6-7 седмици ми дай. Месец и половина, 2. Това, което съм ти казал, искам да го направиш. И ще си говорим пак след това. Ако не се случи, можеш да правиш каквото искаш, биеш ме, каквото кажеш, няма значение. 7 кг надолу, защото тя нямаше много за сваляне. Бяха я питали, защото беше преди лятото, бяха я питали на морето дали не е персонален треньор тя някъде. Уникален ген, рамене нацепени на 43 години след втора бременност. И два, аз не мога повярвам, какво стана чудо. Викам, какво чудо бе човек? Що да е чудо? То е 2-2-4 математика, храниш се правилно, нямаш против никакви въглехидрати, не си позволяваш алкохол, идваш те ни раздавата, чудо. Ниска захар, калориен дефицит. Така. Движение, кое му е чудото? Хората не могат, нали, да се върнем от самото начало. Хората не го правят. Е, не мога, то имаше храна пред мен, това, което каза ти. Да, бе, вика, тя пълна маса, как да не си взема? Ми е така, бе, в смисъл, как? Ете така. Не, просто не си взимаш. Аз това казвам на моите хора. Погледа не трябва ти е в това, защото много обичам. Човек, щом толкова лаком човек като мен е свикна и всичките ми приятели са научени вече, чуждестранни партньори, чакай, това и те чакай. Знаят, че вечерно време не ям, а масата пред мен е, нали, не е проблем, бе, то е навик, в смисъл няма... На тебе не ти ли е вкусно като ядеш? Колкото вкусно по-малко ти... ям и колкото по-рядко ям, чакай, толкова по-вкусна ми е храната. Обичаш ли да ядеш? Повярвай ми, няма човек... Обожавам, не. Чакай. Няма човек, който не обича да яде. Има хора, които не си го позволяват. Обаче, когато ти го каза много добре, когато хапнеш след това нещо, удоволствието е 5 пъти по-голямо, отколкото на човек, който яде всеки път. Разбира се. Така. Е, като си гладен и такова, сега тя друга, друга храната няма е нищо вкус. Общо. Няма нищо общо от 15-то ядене за деня и дай да опитам и от това вече. И то... Така. Ти в този момент ти ядеш и то е... Когато дойдат при мен и почнат с тия, тя пълна масата пред мен, ма не можах, мъжа ми купи нещо или жената тук поръча пица и някакви такива тъпоти. Аз съм казвам, преди 3 седмици какво яде? Тъпия поглед, откъде знам. Преди месец какво яде? Де, ти го ти се бе човек, откъде знам. Да? Значи, стигаме до момента, в който храната, това, което ядем, се нарича краткотрайно щастие. Ти ядеш нещо, за 5 минути изпитваш едно удоволствие, ако си капнал захар, там се отделят едни работи в мозъка, ендорфини и така нататък, изпитваш удоволствие от храната, когато е направена добре. И забравяш. Но удоволствието, което аз изпитвам, че съм бил примерен в храненето си, съм се хранил по начина, по който трябва, за да постигна целта, която искам и съм изградил такъв тип тяло, аз имам това удоволствие, имам достъп до него 24 часа в ежедневието си. И в същото време, както и ти, защото тренираш, всеки човек, който тренира, ти постигнал ли си това, което искаш? Да. И от време на време аз си позволявам... Не съм, но... Винаги ми харесва пътя, не, да. Жора, така е. Да. Винаги има още. Винаги. Този път няма край. Затова да. За не съгласна. Да, да. Но си позволяваме от време на време и храненето ни е много по-вкусно, отколкото на тези хора. И аз това им казвам. Ти искаш да ми кажеш, че краткотрайното щастие е това да изсетеш един гаден шоколад. На база на това да постигнеш мечтата си и да имаш мечтаното тяло да го използваш всеки ден, искаш да ми кажеш, че това е по-важно. Оня ден, и нещата се оня ден взех едно мерси и си взех или две от за рожден ден. Шоколад не съм си купувал и не съм изпитвал нужда да ям от много години. Чит дея не е за мене. Не обичам да излизам от чистата храна. Тежко ми става, не се чувствам добре. Тялото ти е отвикнал. Задържам вода, после се едно съм ял цимент. Изобщо не е за мен тази работа. Много добре те разбирам. Така че апетита за сладко и за това много давно изчезна. Аз преди и баки с сладолет, като бе и дете, въобще нямам то нищо. Не се, сещам за, не се сещам за това нещо. Колкото по-малко ядеш, толкова по-малко се сещаш.
Има и психологическа, има и психологическа, психологически момент, но факт е, че ако издеяни човек има волята да, да свали нивата на кръвната захар, да ги държи ниски, в един момент апетита за сладко изчезва. Изчезва. Защото в противен случай това разиграване, като падне рязко на долу кръвната захар, са много силни, да. Тая глупост, ако не хапна нещо сладко, ще убия някой или ще припадне, я казват само хората, които ядат сладко. Да. Така че, така. Опитайте се да намерите връзката между двете неща и ще ви стане ясно веднага. Един няма въпрос, такова нещо. Един въпрос към теб. В естествената среда, в природата, къде съществува захар? Никъде. Рафинирана никъде. Има захарна тръстика, което може би е най-близко. Не, рафинирана захар в природата не съществува. Няма. Най-близкото до нея са фруктози, глюкози в много сладки плодове и зеленчуци. Но е плод. Не е инсулинов шок. Да, и второто е фруктоза и глюкоза, да. И е въз много по-малък гликемичен индекс и няма нищо общо като и канцерогенно влияние и така нататък с рафинираната захар. Тоест, рафинираната захар е изкуствен човешки продукт. Тоест, захарта какво е? Отрова. Ами, солта също в голяма степен. Солта също, но да. Тя е натрий и имаме нужда от нея. От захар, от рафинирана захар. Нямаме. Не. Няма, то няма такова нещо в природата. Затова тези, които... Преди 100 години никой не е знал какво е това. Диабет е модерна болест, каквото на 110-120 години. Диабета го създаде като епидемия американската захарна индустрия, да. Която влезе във война с и на създаде мита за лошите мазнини. Точно така. И они идиотски плодови млекца, които са 800 калории вътре и са пълни с захар и с това обаче пише low fat на тях. Low fat, да. И хората си казват, това е супер диетично, нали? Ядат low като fat. Прасета, стават 250 кила, стават диабетици. И викат, какво стана, бе, нали? Уж, low fat. Еми, това стана, захар. И до ден днешен още не мога да се преодолее това нещо. Че мазнините са нещо хубаво, а не. Мазнините не са лошо нещо. Животинските мазнини не са лошо нещо. Но, да не говорим пък за растителните. За растителните, но пак в умерени количества, нали? Говорим за мазнина, защото имат много калории и така нататък. Това не е лошо нещо. Лошото нещо и винаги, ако ти се замислиш, аз винаги го казвам. Искам да ми направиш диета. Казвам, има принципи на хранене. Имаш кето диета, имаш диета на дюкан, имаш хиляди диети може. Аткинс, 90 дневна, Аткинс. Се сетиш, да. Така, има принцип на хранене. Отново казвам, храната трябва да се разглежда като хормонален отговор. Сега стана супер модерно кето диета. Какво е кето диета? Не е ли ниско въглехидратна диета? Ниско въглехидрат. Е, тя е това. Това е ниска въглехидратна диета. Тя е това. Ти от колко време знаеш? Тя е само това. Тя се знава... 20 години. Ти я знаеш от толкова. Тя е от 50. Сигурно, да. Не. Стана много модерно целия свят. Не, тя кето, кето то... са от киши. Кето, да. Това е ниско въглехидратна. Е ниско въглехидратна, брате мой. Винаги, когато искаш да промениш тялото си, дали ще сваляш мазнини, дали ще качваш малко повече мускулна маса, да напълниш малко мускул, да изглежда малко по-обемен, ти трябва малко повече въглехидратна база, нали, в комбинация тренировки и така нататък. Обаче винаги кое нещо трябва да се променя? Въглехидрат. За да поддържаш мускулната маса на ниво, трябва да поддържаш еди колко си грама чист протеин на килограм телесна маса. Мускулна маса, по-точно казвам. Да. Така, въглехидрата нагоре и надолу на база това, което ти искаш да постигнеш. Енергоразхода, най-вече. Така, най-добрият вариант, който може, това е лично моя, не теория точно, но лично мое вярване да го кажа, е въртенето на въглехидрати. Задължително е в ежедневието си, т.е. в седмицата, да имаш дни, на които ти не ядеш въглехидрат. За да може да позволиш на тялото да включи хормона глюкагон, да освобождаваш това, което има вътре и така нататък. Има дни, в които, защото, значи, те са макронутриенти, това е основата отдолу. След което отиваш към минерали, след което отиваш към витамини и така нататък, другите малките неща. Обаче, не може, значи, никой не уважавам човек, който иска да спори с мен, може много да обичам някой, който отрича нещо напълно. Ти не може да отречеш, че щом имаш макронутриенти, т.е. това нещо съществува в тялото ти. Ти искаш да го премахнеш напълно. Това е невъзможно. Трябва просто да имаш един добър баланс, правилният баланс на база това, което ти искаш да постигнеш тялото си, за да можеш да се чувстваш добре и да получиш целта, която ти искаш. Не можеш да отричаш. Никакви животински продукти, веганите. Защо?
Аз как ям краставици, бе? Защо? Ма си ям и месо. Какво означава никакви животински продукти? Първото уръдие на труда, което е намерено. Уръдие на труда е копие. Връх от копия. Т.е. за убиване, което означава, че са се убивали животни. Говорили сме си го и друг път. Това ние, да. Копието ни е позволило да слезем от дървета и да излеземе в джунглата. Да. Човекът е станал човек, когато за първ път е почнал да използва оръжие, защото в противен случай той е бил нашите предци маймуни са били удобна мишена за лъвове, хиени и така нататък. Извън това, популярността на веганството и вегетарианството, тя идва от щатите, това си говори много пъти тук. Защото това е една алтернатива на традиционната американска диета. Да. И разбира се, че когато по принцип храненето ти представлява сутрин корнфлейкс с мляко, на обяд в офиса кентъки или пица и вечерта някакви паржоли с такова и да, или пак пица и пуканки пред телевизора или една един бокс с сладолет и шестичка бирички, нали? На фона на цялото това нещо. Естествено, че като станеш вегетарианец или веган, сваляш килограми, рязко ти намаляват броя на заболяванията, кожата ти се изчиства, тонус ти идва, чувства. Разбира се. Но за мен това е крайност, а всяка една крайност, аз си отричам по дефолт. Абсолютно. Има елементи, хранителни вещества и така нататък в месата, които са жизнено важни за човешкия организъм. И да ми казват, че с таблетки витамин B12 и B6 заместят храненето с месо, извинявайте, няма да стане. Бъдете си вегетарианци и вегани. Аз ще си хапвам месце. Всички сме живи и здрави. Нищо не можеш да кажеш. Това е напълно вредно. Не можеш да отричаш нещо, особено когато присъства в тялото ти. Няма и до ден днешен данни, които да показват, че месата и животинските продукти са вредни. Напротив, всички могат много лесно да видят данните за заболеваността и продължителността на живота и да видят, че и така наречената диета Окинава и средиземноморската диета, това са начините на хранене, които са начини на хранене, създали най-много столетници в съвременния свят. Те са с много животински мазнини, с много растителни мазнини, с риба, с омеги, с червени меса също, да, червени меса от риба, рибатон и така нататък. И с това няма никакъв проблем. Винаги, значи това, което ти каза... Проблемите, така наречените просесни салами и колбаси, да. Но тях не ги коментираме, защото не ги ядеме, не ме интересуват. Едни учени ти, дето ще се гърмиш. Така. Група учени, се намери, да. Група учени доказаха. За всяко нещо, което казахме днес, ще се намери група учени, които да докажат противното на това, което казахме ние. И група учени, които са съгласни с нас. И за финал един кардиолог ще да кажа, да тренираме по един път седмично. Така. Но идеята е следната. Когато нещо е доказано в практиката, отново стигаме до там, когато този тип диета и средиземноморската са доказани, че с най-много стоп. Условно казано и японската, и японската, средиземноморската. Да. Това означава, че са... Има нещо, май. Има нещо. Май има нещо, а? Да. Група учени доказаха, те са хранени мишки. Браво. Най. Тук говорим за практиката. Така че тези група учени винаги можеш да намериш и от едната и от другата гледна точка. Доказвам пак. Това, което каза и ти. Вие си бъдете вегетарианци. Окей, има хора, които така обичат. Ма, живи и здрави да сте, бе. Да. Имат етични проблеми. Той си представя как е закланото. Да. И не може да е дете тази. Окей. Но не може да го отречеш, че това, което примерно ние правим, тук ще ни заклеймат направо някакъв запор и така нататък, че се храним с месо, свинско и телешко и така нататък. Да. И с кожени обувки сами колана ми, той е кожен. Да. Съжалявам. Така че просто... И ритаме с кожена топка на двора, да. Това е... Така, за храненето има... Са много неща, може да си говорим. Но хората... Най-сложното им начинание винаги е било храненето. Ако те са прекрачили себе си, да се навили да дойдат в залата, т.е. вече това нещо са го взели като решение, аз, нали, говоря за моите хора в случая, аз им поддържам интереса в залата.
Това е така. От там нататък битката вече е и сам война е войн. Ти сам трябва да прецениш, че трябва да се храниш правилно, че няма да вземеш тая пица. Ама някой си поръчал нещо, ма дай си бодна една филичка, защото не мога иначе. Не бе, не си бодвай бе. Не мога да си бодваш една филичка. Приключил с храненето, не си бодвай бе, моля ти. Така. И по дяволите, ако понякога ти пристърже корема това, ай се мога да не станеш да отвориш хладилника и да накъваш. Това ми е любимото, не мога да заспивам на гладно. Значи като вземем едно дърво. Ти си по руския начин. Никога не съм се наспивал. Аз преоткрих спането и качествения сън, откакто преди 3 години спрях да вечерям и започнах да се занимавам и да практикувам така наречения интермитен фастинг. Да. Междинно гладуване, го наричат едни, други наричат time restricted. Те са пости. Дайет, което е хранено ограничено във времето, грубо казано оставям 16-18 часа на ден храносмилателната ми система да си почине и се лишавам от вечерното хранене, тъй като го намирам за абсолютно излишно. Вечерно време преди да си легнеш, калории не ти трябва, защото не те очаква никакъв енергоразход и тялото ще ги складира. Къде е? На корема и на дупето. Да, толкова е просто. Толкова е просто. Просто са невероятни нещата. Невероятни. Intermittent fasting, ако искаш мога да засегнем темата. Аз също съм живял така доста дълго време. Ти вече 3 години. Аз не смятам да друго, някога да живея другояче. Това е най-чисто природно. Това е най-близкият начин до начин на живот като цяло, защото това си е начин на живот. Това не е диета, това не е, начин, това не е метод на хранене, това е начин на живот. Това е живота, който са водили хората преди 150 години в продължение на милиони години. Това, т.е. това е най-близо до нашото ДНК. Това... И ядеш малко, когато има и през повечето време си гладен. Това е естественото състояние на човека всъщност, приятели мои. Естествената работа на храносмилателната система и на човешкия организъм като цяло. Затова ти си преоткрил и съня. Ти си преоткрил и начинът на живот като цяло. Нивото ни на концентрация мозъка работи много по-добре. Най-вероятно си усетил и това. Категорично. Много по-концентриран си. Енергоразходът ти е много по-добър. Гледна точка така е, че с по-малко калории постигаш това, което ти трябва. И нямаш нужда това да се тъпчеш. Няма нужда храносмилателната система постоянно да работи. Няма нужда постоянно да мислиш какво ще ядеш след малко. Значително е спаднал и броя на калории, които приемам, спадна значително от само себе си, без аз да се ограничавам. И желанието ти за хранене по-често също изчезва. Факт. Като някой ми каже, ма аз не закусвам, след това като ме налегне един глад, да, и цял ден задачи и вечерта, като се прибера и като се напукам и се получава. Да, и що качвам? Ми не знам, мистерия. Защо ли? Имах един мистериозен случай, да засегнем и тази тема. Идва при мен и казва, нищо не ям, което не трябва, и качвам, и не мога да се спра. Нищо не съм хапнал и качвам. Стига лъга, бе! И аз, защото... Идея лъга, ей! Усетих, че имаш нещо това. Ей! И го питам, какво пиеш? Защото явно не яде нищо, което не трябва. А фанта? 4 литра кола на ден. Това са килограми 6-700 грама захар. Това е пакет и половина захар от магазина да си изсипеш в гърлото, което са общо взето калориите така. 6 хляба. Но иначе и нищо е не е. Захар, иначе нищо не е. Да засегнем и течната захар, защото много хора се бъркат. Течните калории са калориите, които тялото усвоя най-бързо, защото са във вид на течност. Едно е да храносмелиш една свинска парчова или да хапнеш плод, който е с фибри и така нататък. То това е проблема с фрешовете. Така. Експресно защото получаваш махаш... калории и пика в да. Кръвната захар. Яжте плодове, не пиете фреш. Задължително. Да. Защото махате фибрите, захарите стават... Той е плодова захар. Няма става процеса бърза. На храносмилане, тя веднага влиза в кръвта. Също, точката е такава, че не е само това, което ядете, това, което пиете. Тялостното ви отношение към храната влиза и пиенето. Много хора се бъркат. Аз си пина вино, ще си пина количка, ще си пина кола без захар.
аспартам, всякакви други подсладители, те задържат много повече вода. Много повече проблеми създават вътре в тялото и отколкото за кръвта дори. Сега е модерна стевията вече. Стевията, да. Не, не, не. Става въпрос на тези вредните подсладители. Стевията мен, е естествени. Според мен, казвам само мнение, кейса с аспартама е абсолютно раздухан пак от захарната индустрия. От години се опитват да нагласат FDA по някакъв начин да го обяви за вреден или да го забрани. И няма до момента научни данни и изследвания, които да потвърждават, че аспартама е вреден. За мен голямата мистерия там, по която няма мнение, дали това, че имитира сладост, по някакъв начин влияе на рецепторите за сладко и инсулина не скача пак, въпреки че всъщност не си приел захар, което обаче пак води до проблеми с водна задръжка, складиране на калории и така нататък. Там е малко мистериозна темата. Дали самите рецептори на нервно ниво, като се подразнат, въпреки че захарта ти не е скочила, тялото ти по рефлекс започва да отделя инсулин. Това провокира точно така. Но че аспартама е вреден, съм много голям скептик, защото от години се опитват да го нагласат това аспартам и няма за какво да се хванат. Освен това е и аминокиселина, нали? Не е някаква молекула, която е паднала от космоса. Вече много дълбоко и говорим за биохимици. Тук трябва да викнем някой биохимик, нали? Много да не говорим глупости. Любител. Така. Любител. Да. Мисълта ми е... Темата не е в самия аспартам, като такъв няма ви убие, нищо няма ви стане. Въпросът е дали води до и той до скачане на инсулина. Ако има някакво подслаждане, ако имате някакъв жесток клад за сладко, какъвто и да било начин, по-добре приемете естествен продукт. Разбира се. Един плод, отколкото да забиете някакъв клад, захар или течно нещо с... Категорично. Абсолютно много по-добрия вариант е. Да те питам аз теб, по отношение на тренировките. Използва ли си някога кръгови тренировки и защо по принцип ги отбягваш като цяло в момента? Защото тренирам дворазово, защото целта на сутрешната ми тренировка е определени мускулни групи да гона хипертрофия и анаболен ефект. По този начин да си коригирам някакви баланси и пропорции в тялото. Нали? Нормалният стремеж на всеки мъж, голям гръб, широки рамена, повече маса в горна част на тялото, но аз правя функционалните тренировки просто като втора тренировка вечерта. Спринт. Три пъти седмично правим спринтови тренировки лекоатлетически, минимум два пъти ходя на тенис и ходя и на голф и от време на време бягам и полумаратони и по планици, катерим и изобщо. Но ти това е втората. Бодибилдинга за мен е базата, която изгражда устойчива мускулатура, която ми позволява да правя тия другите натоварвания, която ми решава проблеми с телосложението и си отстранявам някакви неща, които ме дразнат и правя тяло с пропорции, които да ми харесват и да си имам самочувствие мое си. И е базата и на биохимичните процеси. Да. Отделяне на тестостерон, отделяне на растежен хормон, регенериране на тъканите, калориен разход, разбира се, по-здрави стави, плътност на костите, изобщо всички плюсове, които идват от тренировките с тежести. Да. Аз там си правя базата. За мен това е базата. Не е основния ми спорт, нали? Да. Случва се понякога да го прави с известна досада, но за мен това е абсолютно необходимата база. Оттам нататък вече, като я имаш тази база, тя ти позволява, в моя случай, да си правиш каквото си иска с тялото по линия на другите спортове. Да. Питахте, защото има... Искам да се върнем на това, защото мисля... Така че аз не отричам беговите упражнения, упражненията за стабилност и т.н. Да. Функционални тренировки. Искам да се върнем като цяло в тази тема, защото мисля, че не довършихме както трябва. Тоест, не влязахме достатъчно надълбоко, да го кажем така. Че горението, ние го ударихме на хумор малко. Това с пътеката, че стоят по един час и така нататък. Най-добрият вариант за горене на мазнини е интервална тренировка. Категорично. Така. Хората трябва да разберат, интервална тренировка не позволява на тялото, било то спринтове, бързо, бавно темпо и така. Най-добрата възможна, както и ти знаеш. Възможно най-доброто нещо. Възможно най-доброто нещо. Калории и натоварване на тялото. И изграждане на мускули на краката, и анаболни процеси, и кислороден обем. И... Всичко е в кюба. Възможно най-доброто нещо с спринтовите тренировки. Така. Оттам нататък интервален начин на тренировка може да се прави в залата,
може да се прави на пътеката, може да правиш спринтове, сходене, може да се редува. Фартлей. И на колелото може да правиш. 30 секунди да затегнат максимум и после да повъртиш малко да прибереш пулса. Може да правиш с собствено такова, може да се прави с тежести, може да се прави с кръгови тренировки, може да се прави с 30 секунди работа на 30 секунди почивка, може да се прави по много начини. Моля ви, много е важно, защото това е едно адски погрешно вярване на хората, които идват, повечето го правят жени, защото ги е страх от тежести, от такива неща. Моля ви, трябва да разберете, че с кардио, бавно ходене по пътеката и така нататък, не се горят, възможно най-много калории, няма да се стегнете така и няма да отслабнете така. Второто нещо, което трябва да разберете, че дългото монотонно ходене на пътеката не е кардио тренировка. Кардио тренировка се нарича кардио тренировка, защото е тренировка на сърдечния мускул. Сърдечния мускул тренира, когато е натоварен, а той е натоварен пулс над 130-140, който повечето от вас никога не могат да постигнат. И когато се разхождате на пътеката, това в най-добрия случай е аеробна тренировка, с която единствено вкарвате някакъв допълнителен кислород в организма си, да, окислявате някакви мазнини, да, има някакъв енергоразход, нито ще изградите мускули, нито тялото ви ще се стегне, нито ще заякнете, нито нищо. И това е, не е кардиотренировка, това е аеробна тренировка. Аеробна тренировка. Вие не тренирате сърдечния мускул и няма нищо кардио в нея, защото пулса ви е 90 км ще заспите. Благодаря. Затова трябва да се концентрирате върху интервалните тренировки, които повишават пулса 130, 140, 150, 160. За кратко време. Нивото на човек, нали, неговата тренираност по принцип. Колко може да се натовари, колко може добра кръвоносна система. Колко дълго време може да поддържи този пулс чисто средно, нали, за 20-30 минути, примерно и така нататък, колкото ви е основната част от вашата тренировка по принцип, но трябва да се разбере, много е важно за това кардио, стеди кардио, което му казват. Ходенето дълго на пътеката 1 час, 2 часа. Не е загуба на време. Пак работи с ръцето. Повишавате малко всяко пулс. Всяко движение е добре дошло. Това не е кардио тренировка. Нищо не правите. Но не може да постигнете високи резултати в този начин. Това е. Исках, беше много важно, просто се сетих. Исках това нещо да го изчистим, за да може да е ясно за хората. Дългите, монотонни, аеробни натоварвания са с може би най-малък ефект от всичко, което може да правите в залата. Нека го кажем и по този начин. Не е лошо. Спорт е, движение е. По-добре от нищо. За мен си остава мистерия, защо кара с колата половин час да отидеш до фитнеса и там да ходиш половин час на пътеката. Наистина не го разбирам. Но, както се казва, по-добре от нищо, ако ви кефи, правете го, не очаквайте резултати и някакви вау. Нали, по принцип, като подкаст и твой подкаст е супер жесток, за мен е... Благодаря. Моля. Благодаря. Идеята на подкастите е да дават на хората знания, с което могат да използват за себе си по възможно най-добрия начин, за да постигат това, което искат. Затова е важно да даваме на хората кратко, точно, ясно информацията, която им трябва, без да разводняваме много и така нататък, но просто трябва да се знае, че има страшно погрешни вярвания за всички тези неща и трябва да се отделим по възможно най-добрия начин и възможно най-бързо от тях. Може ли да се обединим около едни 5 неща, които са лесни за запомняне и общо взето събират в себе си философията на цялостния ни начин на живот? Тренирайте с тежести, за да изграждате мускули, за да създадете подходяща биохимия, за да си оправите хормоните, за да влезете в анаболен режим, за да си оправите проблеми с тялото и всички ползи от мускулния растеж. Правете разнообразни упражнения за да двигателна култура, опорна двигателни мускули. Правете интервални тренировки, а не монотонно кардио, за да вкарате сърцето си в режим, в който наистина да се натовари сърдечния мускул и да има истинска полза за капиларизацията и за кръвоносната ви система. Хранете се така, че да държите ниска кръвната захар и същевременно да си доставите всички основни групи от хранителни вещества. Избягвайте възможно най-много прием на въглехидрати и съхранете основно с протеин. И старайте се възможно най-често да изпадате в състояние на глад, тъй като то е наистина полезно за вашето тяло и вашия организъм. Да добавя едно. Слушам. Спете поне 8 часа. Задължително.
нямам по-добро възстановяване в качествения сън. Задължително. Станият се оказва, че е по-важно тренировките и храненето взети заедно. Много хора могат да кажат не е така. Моята гледна точка е следната. Ако човек не се възстанови правилно, рискува бърнаут, ударена чудица, просто рискува да прегори, рискува да се контузи и оттам, ако това се случи, тези двете неща се случат, просто няма да има никакъв прогрес. Тоест, ако не се възстановяваме и ако не спим качествено, най-вероятно ще стигнем до момента, в който тези два фактора ще са на лице. Така че, от тази гледна точка, според мен е по-важно. Няма по-важно, няма най-важно. Когато тези стигнахме до 6, може да ги кажем сигурно и 20, но нека да спрем до тук. Когато тези 6 неща са налични, когато тези 6 фактора 1, 2, 3, 4, 5, 6 са налични, тогава може да очакваме, че ще постигнем това, което искаме. И според мен със сигурност може да очаквате по-добра версия на себе си, която много по-дълго време първо ще живее и второ ще живее качествено и активно. Нали? Това е неизбежно. Ако тези 6 фактора присъстват... Някакво остане. Това е неизбежно. Да. Да. Това е формулата, нали, аз също не обичам, това е най-добрата формула за единството си, но това са нещата, най-добрата, които неизбежно ще няма доведат да стане до доброто ни развитие. Да. Със сигурност станеш по-добра версия на себе си. Искам нещо още да кажа на нашите драги зрители и радиослушатели, да го кажем така като едно време. Резултатите в залата, търпението е много важно. За да започне да работи тялото, е машина за приспособяване. Когато започнем да кажа така, нека да е по-леко. Когато не съм тренирал и съм злоупотребявал с тялото си дълги години, т.е. не съм в добра форма, трябва време, трябва да позволите на тялото си да започнете да тренирате, да започнете да се храните нормално, да започнете да живеете нормално. Трябва да има някакъв период от време, който трябва да мине и да дадете на тялото си време да се приспособи за това и да не очаквате светкавични и чудовищни резултати за утре сутринта. Да. Каквото и да ви говорят, каквото и да четете, каквото и да ви лъжат и да се опитват да ви продадат. Концентрирайте се отново върху тези 6 фактора и дайте време на тялото си, имайте търпение, защото прогреса идва на тласъци. Работя 3 месеца, бам, изчезвате ни кила. А, какво стана чудо? Не е чудо. Но просто тези 3 месеца, тук е така, че не е като в магазина отивам, давам 5 лева и си купувам чаша. Давам едно нещо, взимам друго и то е в ръката ми вече. Тук давам 3 месеца и не виждам почти нищо и си казвам, ай, по дяволите, за също с какво правя аз, има ли смисъл? Повярвайте ми, хора, има смисъл. Ще дойде момента, в който тялото ви просто ще почне да работи и се получава с много болезнен. Един от основните принципи на напредването в бодибилдинга и във фитнеса е ефекта на снежната топка. Т.е. колкото повече напредваш, толкова по-бързо започваш да напредваш, защото ставаш по-силен, може да тренираш с по-големи тежести, по-добре натоварваш и изолираш мускулите, знаеш с какво се храниш, свикваш, наблюдаваш и тялото, усещаш при тебе какво работи, настройваш по-добре хранене, почивки, възстановяване, самата тренировка, 6 повторения ли работят по-добре за тебе, 8 ли, 10 ли, при кои усещаш по-добро напомпване, при кои е по-добър растежа, така че колкото повече напредваш, толкова по-бързо започваш да напредваш, но си иска бачкане. Контролният център, мозъка, когато дълго време не си работи от тялото си, говорим пак за години, за всяко едно движение, чувство и усещане, в случая говорим за движение, нали, се прави връзка в мозъка между два или повече неврона. Колкото по-често цъкам сигнала там, т.е. правя, примерно, клекове, примерно. Почвам първи клек, станат 100, станат 1000, станат 10 000. Този сигнал, този център, който е отговорен за точно това движение и активацията на точно тези мускули, по точно този начин, започва да се говори с тях по-добре. По-добра. Да. Активираме се по... Така наречената мускулна памет е реално понятие от невробиологията. Той е горе в главата всичко. Да. Все по-добре се случва и както Арнолд Шварценегер е казал, един от най-големите ми идоли, всяко едно повторение хора има значение. Препоръчвам на всички ви новия мини сериал Human по Netflix. Мисля, че или третата или четвъртата серия там е за нервната система. Отново тренировките с тежести, разбира се, са начално място по отношение на човешкото здраве и между другото, ползата ви за нервната система е много по-голяма и започва веднага в сравнение с ползата за мускулите,
когато започнете да тренирате с тежести. Цялата ви нервна система моментално започва да работи много по-добре заради интензитета на сигналите, които се предават между крайниците и мозъка, което по принцип като седите, блеете някъде в точка и гледате някаква нова трен с телевизия, просто не се случва. И тези механизми закърняват и започват да работят по-бавно и по-зле. Така че първата и непосредствена полза от физическата активност всъщност е за нервната система. Нервната система. Тя но започва след да това започват да растат, да се израждат мускули, да се заздравяват кости и така нататък. За процеси, които те имат време. Трябва време, да. Да. Но хората подценяват ползата за нервната система, поради което спортистите по дефолт са по-хепи, по-охилени, спят по-добре, живеят по-дълго и така нататък. Добър ден, да. Всичко има много. Мистерията е различава. Но гледайте Human, който има Netflix, нека го изгледа зажително. Много добър сериал, 5 серия, заслужава си всяка минута. А между другото, гладът е в пряка връзка с сънят като ползи за човешкото тяло, тъй като по време на гладът, както и по време на сънят, се отделят повишени нива на растежен хормон, регенерацията се ускорява и улеснява, повишава се отделянето и на тестостерон, получава се, тялото навлиза в процес на автофагия, т.е. изяжда мъртвите клетки, отървава се от мъртвите клетки, това намалява риска от ракови заболявания, няма нужда човек да пие антиоксиданти, защото тялото само си изяжда тия свободни радикали, нали, мъртвите клетки, които също рати с организма. Така че гладът, допълнен към сънят, играе изключително позитивна роля върху възстановяването, противно на вярването, трябва да се наям да и порасне мускула. Нали? Това важи само за бодибилдерите, професионалите в тежка категория, за всички останали. Просто не важи. Те ще станат дебели, няма да станат яки. Как възстановяваш ти и какво е твоето отношение и личните ти трикове по отношение на възстановяването? Лично ти. Съня, най-важното. За него говорихме вече. Старая се, ако... Значи много е важно, това също мисля, че към съня... Може да го включим и е много важна точка. Много важна точка. Ако не можете да се наспите вечер, нямате 8 часа. Нямате тази възможност, трябва да ставате по-рано. Или сте легнали по-късно, или просто не можете, или просто не искате. Най-вероятно в повечето случаи. Ако имате възможност през деня, нали си му казват power nap. Бърза дрянка. Got the power. I got the power. Значи, това, което се препоръчва е от 30 до 60 минути, повече не, защото се влиза в толкова. Дълбок сън. Толкова. Възстановяването на нервната система, ако не сте го правили и го опитате, няма да мога да повярвате какво се случва. Отваря в 30-60 минути. Чисто нов. Зареден. Чисто нов. Не, почва втория ден. Бил си на 5% батерия, готов да припаднеш и изведнъж си на 200. Чисто нов. Като чисто нов. Това да. Е адски важно. Жесток. Всеки път, защото аз в принцип работя 6.30 до 12 от 3 часа до 7. Ако не съм, се наспава 8 часа. Задължително. Значи това е като... Закон. Ако нещо мога ме свали е недоспиването. Нито работа е плаше, нито спорт, недоспиването е убийство. Нищо друго. Да. Можеш един ден да издържиш, тялото ще удари една яка доза адреналин. Окей, втори, трети, пети вече отиваш на прекаряне. Нищо друго не мога да те свали така. Друг начин, по който възстановявам, значи аз съм малко по-голям, 2 метра 100 кг съм в момента. На мъздени около 10, ям по 2 кг месо на ден. Храната като начин на възстановяване, аз работя уникално добре на животински продукти. Има хора, наистина, пак казвам, не отричам нищо, има хора, които не работят добре на месо. Аз ако ям под килограм и половина месо на ден, не мога да функционирам качествено. Да речем, че си на някаква форма на карнивор дайет. Карнивор, месо с нещо. Месо с нещо. Повечето пъти карнивор дайет го пише, то е само месо без зеленчуци, спираш всичко друго, абсолютно всичко друго. Допуска леки зеленчуци, лисни зеленчуци, спараци, да. Марули, тенко. Но много малко, да. Не можеш да си позволяваш плодове, нищо друго. Но съм на някаква, да кажем, като лека фаза на като такава по-лека фаза на карнивор дайет. Другото нещо, което правя, колкото и странно да звучи за хората, не съм фен на хранителни добавки. Не се чувствам добре, стомаха ми изподобва от протеин, защото е млечен продукт и така нататък и така нататък. Аминокиселини е това, което взимам в момента, което може да ми помага, нали, е, по-добре. Това е следваща фаза на метаболизъм на протеина. Фаза, това, да, просто, защото от протеина... Не караш тялото ти преработва протеина. Да. Крайният принцип продукт е това, което взимам аз и така ми се чувства по-добре стомаха като възстановяване. Други трикове за възстановяване... Имаш ли нужда от витамини извън тези, които така или иначе са в месото, защото
Здравейте, животните са тревоопасни. Тяхното месо е пълно с витамини. Така. Благодаря. Така. Да. Не приемам никакви витамини. Плюс, не усещаш дефицити нужни? Нямам дефицит. Преди 6 седмици даже още си личи, че имам тук един белек от икла. Пусках кръвни изследвания, не бях пускал много дълги години. Да, може да ме заклимите повече от 5. Окей. Чувствам се перфектно. На 6 месеца максимум. Да, мисля даже на 3 да почне. Максимум на 6, ще се разправяме. Кръвните ми изследвания са перфектни, чувствам се добре, нямам дефицит на нищо. Тестостерона ми е на горната граница, всичко ми е просто перфектно. Противно на всички останали, на много голяма част от хората имат вярване. Аз не почивам. Аз се възстановявам с леки тренировки. Аз тренирам 30 дни в месеца. Възстановяването ми е с леки тренировки, с леки тежести. От време на време се случва да почивам. Преди зимата имах един период, 93 дни без почивка. Чувствах се страхотно, живеех страхотно, наспивах се страхотно, всичко. Много е важно да можеш да позволяваш на база начина, по който тренираш. Да усещаш тялото си, това нещо става с годините, ти можеш да го потвърдиш. Колкото повече тренираш, Да, себеопознаването, никой инструктор, учебник и такова не може да ти го даде. Никой не може да ти го даде, това е личен опит, който е свързан с вас. Това си индивидуална история, да. На база на това, защото аз не съм спирал да тренирам, аз не помня от кога. Много години. Не помня, когато ти нямаш 6 годишен, също, 6 годишен, да. Колкото по-добре познаваш тялото си, ти можеш. Защото хората си мислят, че това в залата за мен не е натоварване. Аз не го приемам като натоварване. Аз се опитвам да дам достатъчен стрес с тренировките на тялото си, че да мога да се променя по начин, по който искам. Но аз и възстановявам тялото си с тренировка. Да. Просто по-лека тренировка. Да. Тонизирам мускулите си отново, което ги подготвя за по-тежка работа в последващите дни след това. Насилвам се да почивам неделите, което не изключва разходките с кучето. И неделя ми е деня за превенция за масажа. Ага, да, дълбокия за масаж. Да. Който пак е също стрес. Ме прави чисто нов и е благина, нечовешка смисъл. Който не е хубав от две терапии, нищо не знае за тялото си. Редовни масажи в месеца по два пъти. Според мен лично има нужда всеки човек всяка седмица поне от масаж, това, което правиш ти. Това според мен е златната среда. Аз ходя на две седмици, доста други неща се занимавам, снимам видеа и аз за канала, упражнения всякакви неща, което ми отнема от времето. Яде време. Най-вероятно пак е извинение, но мисля да го променя и това след време. И медитации. Аз занимавам с медитации, ставам съм се научил с времето, вече повече от 13-14 години го правя. Не е всеки ден, но в момента, в който усетя, че имам нужда, и това също ме възстановява. Пробвал ли си крил методите? Крил сауни, топли студени вани, сауна следена, вана следена. Топло студено, да. Ходих... Аз много обичам топло студено. Сауна, например, да има ледена вана отвънка, цел ден мога да си се... Проповедника на този метод, който е за, да кажем, на 21 век. Вим Хоф. Хоф. Ледения човек. Това е малко Фиси Перото този господин. Карал съм от целия курс. С ледени душове, имаше един негов тренер, беше в България. Не мога да си го представя това. Три минути ледена бана. Иван, знаеш как изсмърчил студената бана? Като тапа от Чапанско на първата минута. Три минути за първи път ледена бана, 150 кг лед. Кой ще е първи, нямате никакъв проблем. Аз не мисля, че съм стоял 30 секунди. То просто изпадаш в... Спира времето. Изпадаш в буква медитация, му казвам аз, разбираш, в момента, в който това е най-бързия начин да влезеш медитация. Ледена вана, всичко друго изчезва, няма значение. Аз парна баня с студена вана, мога да цял ден може да седа там. Уникално е, да. Това възстановява и тялото. И крио сауна също много обичам. Тя е кратка, супер интензивна е, въпреки че студа е повърхностен, просто е процесите, да, които тръгват също. После са страшни. Да. Между другото беше много смешно, защото за първ път при Иво, при моя приятел, той докара криосауна. И вика, бе, ще карам тук криосауна, дойдеш да пробваш, и аз съм много отворен да пробвам всеки неща. Викам, идвам една. И викам, добре, ще долу утре в 6. И той вика, абсурд, за първ път трябва да дойдеш най-късно на обяд, защото скока на адреналина е брутален, после няма да спиш. Аз си казвам, бей от тук, аз 120 кг спортист, тук по два пъти да тренирам, ти ще ви кажа. И мен ли ще ме плаши, бе? Отидах към един и нещо,
Стоял съм 2 минути на минус 120 градуса, което е нищо. Което е още начало. Патко до 2:30 вечерта се въртех като пумпал, не знам какво се случва. Да видиш, като дойде една кръв от някъде. И като ми ставаха едни кирчите. И ти ходиш по улицата и имаш чувство, че си улекнал се 60 кг, че няма гравитация. Като ти астронавтите по луната, като хората една крачка има 6 метра, да видиш. Знаеш ли, после вече, после почна да седа по 3 минути на минус 180, да. Няма никакъв проблем. Но първият път действително адреналина направо ти изстрелва в космоса. До 2:30-3 часа вечерта се върте като пумпа, няма да не мога мигна, не да заспа. Основният бонус от топло студено открил сауна, от вана ледена с сауна, много топла 110 градуса примерно. Това нещо, по принцип, за хора с студени крайници, по-голямата част жени здравейте, много са ми ледени ръцете и краката, така, на мъжете ни е ясно. Така, това се получава поради лошо кръвоснабдяване в крайниците. Основната полза от този вид на възстановяване... Те змиите по принцип са студенокръвни. Това е много... Даже не знам, защо го казах. Друга теория е това. Да, друга теория е това. Така, идеята е следната, че свиващата и отпускащата функция, дори на капилярите, на цялата ни кръвоносна система, е много занижена, защото стоим в една постоянна температура целогодишно. Зимата навън е минус 20, ние сме на 20-20 няколко градуса климатик вътре, лятото е 40 градуса, ние сме на 20 климатик вътре, на студено. Да. Така. Оттам губим тази функция на свиване, да, с отпускане на кръвните, да, съдове, да, и по този начин се възстановява. Да. Адреналин е това, което си усетил, е, да, защото доставката на кръв с хранителни вещества и с кислород навсякъде и с хормони и всичко останало се случва светкавично няколко пъти по-бързо и той е шок, защото е много за теб. Но след това вече 3 минути на минус 180 няма. Второто е, че адреналина, адреналина е хормон, който мозъка отделя и пряко удря по сърцето и увеличава сърдечната дейност с притока на кръв и той, да, целта му е точно да те спаси, когато ти стане много студено. Да. Свирепо поле. Свирепо. Много първият път накрил само на камп ти, леле. И аз съм ходил няколко пъти, доста е добро. Е така ходиш после, виж, идва, усещаш живота как постига. А между другото, за капитализацията, спринтовете също са, да, вся и все, нали, смисъл, да, далече номер едно пред всичко останало. А какво ти е мнението за, сега в момента навлизат такива тренировки с стимулация с ток, ако си EMS, запознат, EMS, да. X-Body. Така. Стимулират мускулите с малко. Не съм чел проучването на великите учени. От Харвард. От Харвард. От MIT в щатите също. Логиката ми е следната. Значи тук вече говоря чисто логично от гледна точка на човек и професионалист, който занимава с движение. Мозъкът работи, по нервната система се предава. Това е ток. Да. Всички може да се съгласим, това, да, това няма спор. Да. Аз не разбирам защо не е по-добрият вариант. Аз да науча един човек, който никога не е тренирал и не е работил с тялото си по начин, по който би трябвало, да активира и да стяга мускулите си сам. По възможно най-добрия начин, че за да може. Тоест, активацията на мускула да не се получава чрез допълнителен ток, а чрез по-добрия сигнал, който тръгва от тук казва, че и отива това към активация. Сега тренировки за, да, за хора, които спестяват време. Да, да не говорим, щурти, електромагнитните импулси увеличават броя на свиване на мускулите. Точно. Подсъзнателно. И реално ти по време на един клек правиш 20 клека. Единственото, което този метод прави, е да пести време и да прави тренировката по-ефективна, отнесена спрямо времето първо и второ спрямо пряката умора, защото ти не клякаш 20 пъти, клякаш веднъж. Износваме това, ставите. Това ефектът върху мускула е, като за 20 пази ставите и така нататък. В смисъл, аз ги одобрявам. Категорично ги одобрявам, не е моето, но за таргета, в който се целят, нали, за 20 минути да направиш концентрирано натоварване върху определени мускули, без да си унищожаваш ставите и без да фърляш тонове пот, нали, и пестиш много време, аз съм окей. Одобрявам ги. Значи, според мен е следното нещо. Всяко едно нещо има ефект и може да се използва. О, да. Особено на принципа, всяко нещо е по-добро от нищо. Не. Тук, значи, защото винаги се получава, много, аз не мога да разбера защо винаги се получава следното нещо. Аз съм по-добър от тебе. Този метод е по-добър от бодибилдинга. Това е най-доброто, това е по-добро от тези. Винаги има едно мерене. Ако го използваш, значи никога не трябва, значи въпросът, не трябва да си ги мерим вече. По-добро, да, за това. Да. Ако искаш да бягаш маратон,
Бодибилдинга не ти е по-добрия така метод за тренировка. Идеята е, че когато го значи използваш... По-добър за какво? На база... За каква цел? За каква цел? Да, какво искаш? Ти идваш при мен и ми казваш, аз искам да тренирам 20 минути на ден, защото нямам време. Ходи да си правиш една тренировка с ток, примерно. Абсолютно. Нали? Да, но най-доброто. Аз ако искам да изграждам по-сериозна мускулна маса, ако искам да изглеждам долу по-симетричен, което ми изисква по-голяма мускулна маса и да се развивам в това отношение, трябва да правя бодибилдинг. Ако искам да съм бърз на пистата 100 метра, ще ходя да тичам 100 метра. Ако искам да дигам штанги, ще ходя в залата штанги в Славия. Не, няма по-добро. За тренировките с ток, те първа, нали, то е доказано някакви неща, но винаги, пак казвам, че от двете страни има учени, които казват това е супер яко най-доброто, друга страна ще казва някой това е пълна глупост. Не? За мен не е нито супер яко е най-доброто, нито пълна глупост. За мен е перфектно. За кондиция и за оживяване на мускула и за да се напълни мускула с кръв, да поработи, да се усети натоварен, за кратък период от време съм супер окей. Абсолютно съм окей. Да. Да. Това е. С ИМС. Усещаш ограничено професията. Мислиш, че на време не ти стига или усещаш някакъв таван, защото в крайна сметка човек в един момент си казва, ами то аз вече пълен ми е графика, повече от 20 човека не мога да тренирам на ден, това, това ли беше, усещаш някакъв таван, който те захупва и как си мислиш, че във времето ще можеш да го надскочиш. Броя хора, които можеш да тренираш за един ден, качествено обръщайки им внимание. Това се ограничава до някаква степен, защото чисто физически, да, 24 часа, да, 24 часа, да, ако искаш да е персонал, в един момент достигаш някакъв таван. Много искам да дойдат 20 човека в 9 часа сутринта, да ги тренирам всичките, да взема едни пари и да си ходя. И цял ден да си... Штракам си с пръсти съм и да не съм ограничен. Да. Но никога това не се случва така. Много говорим, ако искаш мога да го направиш. Виждал съм 10 човека наведнъж да тренират персонална тренировка с треньор. Нали? Много се извинявам към всички колеги, ако някой ме гледа. Това не е персонална, това не е персонална тренировка. Това е групова така тренировка, която е мижи да те лажим малко, да, защото така, ако сме на лека атлетика, всички спринтираме и трябва да правим едно и също, докато в залата не е точно така. Един има ден за гръб, другия за гърди, един я тренира с тежко, другия иска да отслабва. Разликата е огромна. Да. Ограничено от тази гледна точка, да, защото мога да стигнеш до хикс брой хора на ден, да, примерно 20 човека. Да. Затова се насочвам към онлайн видеа с тренировки и така нататък, нали, хора, програми онлайн и така. Но ограничен, ти се чувстваш ограничен, когато усещаш някакъв таван, че нещо те притиска, или някакви две стени те притискат се едно. Защото ме пита един човек, ти цял живот ще работиш това. Аз му казах, ти цял живот ли си в една кутия с хамстери, т.е. други хора в една офис сграда и цъкате на компютрите всичките. Кое е по-интересно? Аз се виждам, се запознавам с най-различни супер интересни хора, наляво надясно. При мен sky is the limit. Мога да стигнеш цените, мога да взимаш 2-3 човека в час, което пак се говори, да, за пърсен. Да, мога да си намериш инвеститор, си направиш твоя сала. Мога да вземеш да работиш с някой друг човек, т.е. някой твой колега, който ти да си обучиш, ако има нещо, което не ти харесва, да, или да му покажеш нещо, все пак и той да стане по-добър. Имаш нещо, може да бачкаш онлайн пространството, там мога да бачкаш колкото си искаш. Нямаш ограничение. Особено ако знаеш езици. Единството, защото... което ни ограничава, че нашия език се говори твърде малко хора. Да. Но ако човек заплющи на английски и започне да прави качествен продукт, реално 7 милиарда души са на твое разположение. Така е, абсолютно. Идеята е следната, че ти си ограничен до това, колкото ти си позволиш да бъдеш ограничен. И когато това, което правиш, защото е много странно, ти питат, ма ти само това ли работиш? Според мен всеки трябва да знае какво може най-добре. Разбира се, ти може да имаш някакъв тип друг интерес. Може да имаш друго хобби, което след времето да стане втора работа, ако имаш такъв физически капацитет като време. Нали? Но ти си най-добър в... Аз съм най-добър в това. Хората са го разбрали с времето, затова имам работа постоянно, без значение пандемия или не и така нататък. Имам работа постоянно. Аз съм най-добър в това. Давам качествена услуга на хората, които идват при мен. Аз ако сменям кружки, съм най-добър в това, ще го правя с удоволствие, защото това ме кефи. Няма значение. А то, принцип, до момента, е въпрос. До момента, в който ти се кефиш на работата си, аз ставам всеки ден в 5:30. А то, принцип, е много прост. Ние с него сме си говорили много пъти с други гости. Ако си бензинджия и си най-добрия бензинджия на бензиностанцията,
най-учтиво и усмихнато се държи с хората, бързо им зареждаш колите, па им измиеш бързо прозорците, па им провериш гумите без да си ги питал нужно ли и така нататък. Днеска си тръгнеш 100 лева бакшиш. Ако не си най-добрия, си тръгнеш 10 и си кисел и си е крив света. Така. Като си най-добрия бензинджия, рано или късно ще поканат за управител на бензиностанцията. После, ако си най-добрия управител на бензиностанция, някой ще дойде и ще каже, чув, че си много добър, аз искам да инвестирам да направя бензиностанция, ала да работим заедно, защото аз пък нищо не разбирам, ама пък искам да инвестирам в това. Защото имам пари. Бъди най-добрия в това, което правиш, нещата си се случат, то толкова просто. Рано или късно се случват. Така че по никакъв повод, нито за миг в живота си не съм се чувствал ограничен от това, което правя. Какво друго те вълнува освен спорта? Фотография. Качество. И видеография. Да. Сам си снимам всичко, нали, с помощта от време на време на и мой да. Приятел. Оператор, няма как. Трябва да се работи с професионалисти. Така, колегата тук до нас. Колегата е незамерим факир тук с... Признавам го и аз. Някой ден мога да ти го открадам. Си. Знам къде работиш. Не знам къде живееш, но знам къде работиш. Така че е по-добре, дей. И това ми... Това ми е невероятно хоби и мисля да го с времето, само шеф отгоре знае, може да ми стане като втора работа, но страшно много, защото има ниша за професионална фотография по отношение на бодибилдинг, чисто как трябва, как може да снимаш мускул, има страшно много, много добри културисти, знаеш много добре в България. Защо да аз, когато съм постигнал най-добрата си форма, искам да си направя хубави снимки. След 20 години няма да е възможно, защото вече съм на 60. Нали, тогава няма мога. Но, нали. Аз извинявай, че те прекъсвам. С помощта на науката си мисля, че няма никакъв проблем с формата. Мога да върнем времето на обратно. Никакъв проблем. Извинявай, че те прекъсвам. Има една нелепа тука тема, дето е. Значи, по принцип всички така, онлайн треньори, било то фитнес зали и така нататък, тук практикуват в България. Айде, не всички, но повечето практикуват така наречения споделяне на, така да се каже, едни кутийки, които ги продават наляво и надясно, в смисъл по по-малките зали особено. Отива първият човек и ги пита, имаш ли тук нещо за мене, ама искам така да... Веско, дай говори откровенно, бе, търговията с химия по фитнесите... Айде, така да си го кажем, да, направо. Вземи да. Това клембутеролче, вземи това винстролче, стромба, вземи тази стромбичка, навар, така, така... вземи това наварче, твоето отношение към тази работа. Да. Към продаването на такива неща в залите. Най-вече и по принцип към химията. По принцип към химията. Химията е създадена, но с тебе сме си говорили. Първоначално за възстановяване на хора в неравностойно. Това са лекарствени препарати, които имат благотворно отношение върху организма така, при нормално дозиране. Когато те удари, когато налее някаква болест, ако не вземеш антибиотик, може да си умреш. Ама взимаш антибиотик. И тебе няма да те клеймосаме, че ти си нали, ще гониме на така, на химик и така. Като боли глава, пиеш аналгин. То е ясно, като гледаш като имаш мускулна треска, пиеш аспирин. Мени професионални спортисти, топ 10 в света. Какъвто и спорт е, в шаха взимат химия. Знам, че говори за концентрация. Абсолютно. Така. И видиш едни бодибилдери. Наричаме химия само. И си говориме, че ама те е зобът. Ама момент. Момент. Така. Какво наричаме химия? Защото не е тестостерона е нещо, произвежда. Което естествено се произвежда в организма. И вие си го имате. И човек, когато приема външно тестостерон поради така. Желание да стане по-голям или поради намаляло собствено производство или поради травма, контузия така. Или поради биологични проблеми, а той не приема химия. Той приема естествен човешки хормон, синтезиран навън, да, но той така или иначе се намира в тялото му и той е част от човешкия организъм. Същото важи и за растежния хормон, същото важи и за инсулина и за много останали неща. Това, което със сигурност нямате в тялото си, е аналгин. Така че химия е аналгина, а не тестостерона. Така. Кое наричаме химия, разбираш ли? Това, което хората, нормалните хора, които не се занимават професионално за спорт, наричат химия, са всички тези неща, които спомагат на тялото да изглежда нереално. Да кажем, че лекарствените препарати на бодибилдинг език се наричат така, химия, добавките да. Си добавки, медицинските лекарствени препарати са химия, дори и да са да. Такива, които по принцип имате естествено в тялото си. Така. Окей, приемаме така, тази, формулировка. Факт. Тази формулировка. Колкото и да е, колкото и да е по принцип невярно. Да. Така се разбира. Идеята е следната. Когато един човек в неравностойно положение след счупен крак има
жесток спад на мускулната маса, примерно да кажем левия крак. Атрофирал прасец. Атрофирал ляв крак. Бил му разчупена по бедрицата и прасеца му изчезна. За един месец гипс. Да. Или на бедрената кост, защото мускул е много по-голям и се вижда много повече. Тогава е окей да вземеш такива неща, иначе не е. Нали, трябва много добре да се разграничават нещата, защото когато, примерно, има човек, който е болен и тялото му не произвежда тестостерон или пък растежен хормон, на него му се предписва каква терапия? Хормонална реплесмент терапия и външна приема на хормони. За заместване на хормони. Заместване. Външни. Ти заместваш това, защото тялото ти не го приема. Тук обаче най-масовото, като че ли това, което съм забелязал, е, че стромбата, съответно най-ефтино, тъй като е, увеличават белтъчния синтез и съответно с увеличаване на белтъчния синтез. Възстановяването на андрогенен, слаб, относително безвреден стероид. Да. Така. Сега, много голяма грешка има хората, правят следното. По фитнес залите, нали? Най-вече по-малките фитнес зали, по-големите няма много такива батковци и батки, които, нали? Аз съм на мнение, че когато го правиш с главата си, когато го правиш по начин, по който е здравословен за теб, няма забранени неща. Не съм за прекомерното взимане на химия, не съм за взимането на химия по начин, по който всички спортисти, които гледаме по телевизията, следят лекари, кой се редовно на всяка вид изследване, абсолютно всичко. Те ги предписват, да. Както казвам за пореден път, не отхвърлям абсолютно нищо, ако за теб работи и го правиш умно. Да го правиш умно означава да не вредиш на здравето си. Аз... Защото при мен хората идват да тренират за здраве, аз не използвам такива неща, нито един от моите хора не използва такива неща, никога няма да го препоръчам, защото това са нормални хора. Когато аз искам да отида на Олимпиада и да стана световен номер едно, най-добре, аз не мога да се боря с всичките топ 200 в света. Защо? Без използването. Да. Така. Това е едно да гледаш по телевизията и да кажеш, те културисти, те зобят. Едно да видиш хора в ресторан да кажеш, ама те са отишли да се нахранат. Така е. Абсолютно. Да. Те изглеждат така поради тази причина. Но отново стигаме до база. Значи много, много правилно хората трябва да започнат да мислят. Хората не използват главата си, а не да заклеймяват. Аз не мога да заклейма никой, когато ако той го е направил по най-добрия начин за себе си и не вреди на себе си. Ако се чувства добре така, ако се чувстваш добре да си веган, бъди веган, ако се чувстваш добре, нали, значи, примера не е едно към едно, не може да го сравняваме на 100%, нали, но когато ти го правиш в главата си, когато го правиш умно, когато го правиш за себе си, за своето здраве, ма човек, който се опитва да бъде по-здрав, аз не мога да го заклейма по никакъв повод. Тебите, това е целта на тия препарати. Но факт. Хората прекаляват с дози, хората прекаляват с некачествени препарати, хората прекаляват с абсолютно всичко. От незнание. От незнание. От незнание и недобросъвестни твои колеги, които бързат да спечелят допълнителни пари и от някаква търговийка с някакви добавки или с някакви медицински препарати, тъй като в коментари на предишни епизоди имаше мнение, че абе, вие май, там се, май се опитвате да промотирате стероиди. Нищо не промотирам. Но твърда, че специално за мъж, при жените е изключително сложна, хормоналната и ендокринната среда е изключително сложна. Там е много тегава цялата история. Но специално за мъже, след 40 години, когато естественото производство на тестостерон и растежен хормон спадне, външният прием в нормални дози оказва изключително благотворно влияние върху качеството на живот, продължителността на живота, регенерирането на тъканите, запазването на мускулната маса, което е изключително важно, тъй като след 40 започвате губите между 1-2% от мускулната си маса годишно, поради което телата стават немощни, увисват, изкривяват се, изгърбват се и така нататък. Така че, след като науката ни е разкрила тези възможности пред човешкото тяло, така както ни е разкрила аналгина, аспирина, антибиотика, ваксините и всичко останало, благодарение на което продължителността на живота през последния един век се увеличила двойно, аз съм за. Нито препоръчвам, нито не препоръчвам, но твърда, че благодарение на часове изчетена, изслушана и изгледана информация, ползите са изключителни
и са еднозначно положителни за човешки организъм, но наистина, ако се спортува и ако тялото има нужда от възстановяване. Ако човек просто седи и блее и гледа в точка, няма никаква нужда да си харчи парите за каквито да било добавки, препарати и така нататък. Каквото да тъй като единството, което може да направи е да си увреди ендокринната система и да си бъгне допълнително хормоните, които вече така или иначе са бъгнати заради изкапания му начин на живот. Така че това е моето кратко мнение по въпроса. Това си е наука, това си е фармацевтика, в крайна сметка това са медицински препарати, целта им е да са полезни на човешкото тяло, разбираш всичко в дозата, разбираш, че ако изпиете 20 аспирина, също ще умрете, или 30 аналгина, сигурно е, така че да, всичко е в дозата и моля ви се, взимайте информирани решения, не се подвъгвайте от недобросъвестни колеги на Алекс и от разни хора по фитнеси, ето гледат да изкарат още 20 кинта допълнително, продавайки ви някакво нещо. Не го правете. Идеята е следната. Ако изпиеш 15 литра вода, вкарваш бъбриците в хиперфункция. Почваш да пикаеш много. Ако пиеш 15 литра вода в продължение на 2 седмици, не се знае какво ще стане с бъбриците. Идеята е следната. Дори вода, естествена вода, която тече, ако пиеш повече, не е окей. Това, което използваш тялото, когато го правиш по здравословен начин, с информирани решения от професионалисти, винаги взимате мнение повече от един човек. Двама, трима, пет, десет. За да може да видите допирните точки, да му прецените сами, използвайте главата си. Но, когато се прави както трябва, споделям твоето мнение на 100%. Това е наука и знания. Възползвайте се от тях, но го правете информирано, а не злоупотребявайки. Алекс Кирилов, за мен беше удоволствие. Всички, които за нас искат беше удоволствие да заповядат сутрините, дори аз съм там, Веско по-рядко. Next Level Sportbox на Симеоновско шосе. Алекс е там всеки ден, по цял ден. Така че, ако искате да тренирате с някой, който наистина си разбира от занаята и ще ви даде пълнен поглед към човешкото тяло, гледна точка и на спорт, и на хранене, и на възстановяване, заповядайте, добре сте дошли. Благодаря много, Жоре. За мен беше чест и удоволствие. Успех. И благодаря за поканата. Успех и до нови срещи. Успех на подкаста и до нови срещи. До утре сутринта, всъщност. До утре сутринта. Чао.